Тиматизан. Преданост. От 1978 година Тиматизан е написал близо 70 разказа и новели, много романи и 3 художествени поредици. Спечелил е наградата Хюго за най-добра новела. Тиматизан е най-известен с неговите Star Wars романи. Средна точка Heir to the Empire – наследникът на империята. Средна точка Dark Force Rising – тъмната сила. Средна точка The Last Command – последната заповед. Средна точка Spectre of the Past – призрак от миналото. Средна точка Vision of the Future – поглед в бъдещето. Средна точка Survivor's Quest – в търсене на оцелелите. Средна точка Outbound Flight – изходящ полет. Средна точка Allegiance. Средна точка Choices of One. Средна точка Thrawn, от които са отпечатани повече от 4 милиона копия. Най-новите му публикации са фантастичната поредица Кобра и шестата част от тинейджерската поредица Dragon Bask. Той има бакалавърска степен по физика от Мичиганския щатски университет и магистърска степен по физика от Университета на Илинойс. Живее с семейството си на брега на Орегон. В памет на Кейти и на сестрите Яли и Емили, за тяхната любов, смелост и сила. Благодарности. Идеята за ръката на съда излезе от ежедневния разговор с основателя на 501-ви легион Албин Джонсън в Стеларцон през март 2004 година. Макар че оригиналното му виждане се различаваше от онова, което в крайна сметка използвах, именно този разговор предизвика творческата искра. Често умът на писателя функционира като гигантски кухненски робот, вкарвайки мисли и идеи от всякъде, а след това непрестанно разбърква парчетата, докато не се появи нещо ново или поне непознаваемо. В редките случаи, когато можем да проследим нещо директно до източника, то е редно да му отдадем признание. Благодаря ти, Албин. Бележки на преводача. Средна точка откакто поредицата Star Wars е в ръцете на Дисни канонът беше променен, едва ли настоящият роман на Тиматизан е в плановете на някое издателство, а има фенове, които я следят и много от тях се затрудняват да четат в оригинал, затова реших да направя любителски превод. Аз не съм професионален преводач, нито специалист по английски, но съм се старал преводът да е достатъчно гладък и верен с оригинала. Извинявам се за всякакви възможни нередности. Средна точка оригиналното заглавие Allegiance всъщност по-скоро означава феодално подчинение, но след известен размисъл избрах преданост. Средна точка навсякъде в романа курсивата на автора. Действащи лица, Баршни с чорт, губернатор на сектор Шелша човек, мъж, Колдра, наемник човек, мъж, Карлист Рикан, генерал от бунтовническия съюз човек, мъж, Кафсаран, началник на патрула на Джанусар на Ранклин човек, мъж, Чубака, копилот на хилядолетен сокол мъж Кулуки, Дерек Ларон, штурмовак, Джоак Куилър, штурмовак, пилот, Кендъл Озел, капитан на имперския звезден разрушител възмездие човек, мъж, Корла Брайт Уотър, штурмовак, разузнавач, Саберан Маркрос, штурмовак, Так Строгрейв, штурмовак, снайперист, Дарт Вейдър, Тъмен Ситски Лорд, Лей Органа, принцеса и бунтовничка човек, жена, Люк Скайуокър, джедай и бунтовник човек, мъж, Мон Мотма, върховен командващ на бунтовническия съюз човек, жена, Палпатин, император на галактическата империя човек, мъж, Шако, капитан на пиратския кораб Кавалкада човек, мъж, Танис, пилот на пиратския кораб Кавалкада човек, мъж, Тилис Слони, стратегически директор на Ярка Надежда и Шитип, Ваксо Морил, старши офицер от имперското бюро за сигурност човек, мъж, Вилим Дизра, главен админ администратор на сектор Шелша човек, мъж, Идор Ваколи, лидер на Фриидона Кайсу Мунгра, мъж, Иеручив Кайри, глава на Рипъблък Редук Садарианец, мъж, първа глава, имперският звезден разрушител възмездие се носеше тихо през мрака на космоса, приготвяйки се за акция срещу бунтовниците, които заплашваха да разкъсат галактиката на части. На командния мостик, прав, с ръце, хванати зад гърба, капитан Кендъл Озел се взираше в планетата отронена сълза право отпред. Чувството на очакване се смесваше с мрачните мисли, вихрещи се в съзнанието му. По негово мнение планетата бе змийско гнездо, натъпкано с контрабандисти, третокласни пиратски банди и всякакви други утайки на обществото. Ако той командваше звездата на смъртта вместо този идиот Таркин, той щеше да избере някое място като отронена сълза вместо Алдерон за първия сериозен полеви тест на оръжието. Обаче той тогава не командваше и сега и Таркин, и звездата на смъртта бяха в небитието, превърнати в отломки краявин 4. В един кратък, ужасен момент бунтовническият съюз се бе трансформирал от някакво дребно неудобство в опасен противник. Обаче имперският център отговори. Преди по-малко от 3 дни дойде заповедта да не се проявява никаква милост нито към бунтовниците, нито към техните симпатизанти. Не че Озел би показал и най-малка милост.
Премахването на бунтовниците и поддръжниците им беше най-добрият и най-краткият път към успеха в имперския флот. Може би най-добрият път към адмиралските нашивки. Статус, извика той, обръщайки се назад. 47 стандартни минути до орбита, сър, отговори от кабината навигационният офицер. Озел кимна. Следете внимателно, заповяда той, нито един да не напусне планетата. Той се втренчи в слабо осветения диск пред тях. Нито един, повтори тихо. Люк, повика Хан Соло от кабината на хилядолетния сокол. Давай, хлапе, действай. Тук имаме строг график. Те са вътре вече. Долетя обратно гласът на Люк Скайуокър. Рампата е запечатена. Хан вече бе научил това от информацията от контролния панел, разбира се. Ако хлапето смята да продължи да се навърта тук, трябва да се научи да не трови корабната атмосфера с празни приказки. Окей, чуй, подкарай го, каза Хан. До него Чубака изръмжа утвърдително и сокола се издигна плавно на дотъпканата повърхност на отронена сълза. Всъщност, явно не толкова плавно. От задната част на кораба долетяха няколко приглушени или по-скоро възмутени възклицания. Хей, извика някой. Хан завъртя очи, докато увеличаваше мощността към субсветлинните двигатели. Това е категорично последният път, когато вземаме пътници, каза той твърдо на партньора си. Отговорът на Чубака бе с лек оттенък на несъгласие. Не, наистина го мисля, настоя Хан. От сега нататък, който не плаща, няма да лети. Зад него се чуха стъпки и той погледна да види как Люк се отпуска в креслото зад Чубака. Всички са настенени, декларира Люк. Страхотно, каза Хан саркастично, щом минем в хиперпространството, ще им събера поръчките за питиета. О, стига, възрази Люк, във всеки случай, ако мислиш, че тази група не струва, да бе видял онези, които се качиха на по-ранните кораби. Тук са просто техниците, които отговаряха за опаковането на последните няколко контейнера с оборудване. Хан направи физиономия. Контейнерите, които запълваха трюмовете на Сокола, не оставяха място за платен товар, даже и ако той успееше да намери такъв по пътя до мястото на срещата. Това се очертаваше да бъде напълно, 100% благотворителна дейност, както всичко останало, което той и Чубака бяха направили за Люк и неговите нови приятели от Бунтовническия съюз. Добре, добре, виждал съм достатъчно много безполезни техници и преди, измърмори той. Той очакваше Люк да отговори в защита на техниците, когато залп от лазерен огън рикошира от задния щит. Какво, мамка му? Измърмори Хан, вкарвайки Сокола в остър лупинг. Инстинктивната маневра може би спаси кожите им. Друг тежък залп, идващ от друга посока, прониза пространството, което току-що бяха освободили. Хан превъртя отново кораба, като за момент си помисли дали пасажирите са затегнали добре коланите си, след това за секунда погледна екрана за обратно виждане. Един поглед към половин дозината кораби от всякакъв вид, насочващи се към тях, му бе достатъчен. Пирати, извика той към останалите и увеличавайки мощността, насочи кораба нагоре. Да срещне пирати дълбоко в гравитационния кладенец на дадена планета, без прикритие и без шансове за бързо бягство към хиперпространството, бе една от най-лошите ситуации, с които може да се сблъска пилот. Даже и Сокола не беше в състояние да избяга на всички тези кораби. Чуй, изведи ни от тук, каза той, докато разкопчаваше коланите си. Люк, хайде! Хлапето беше вече станало и се бе втурнало през вратата на кокпита в отчаян бяг. Хан го последва, зави зад ъгъла на време, за да види как Люк се шмугва по край пътниците и се насочва по стълбата към горната оръдейна кула. Капитане, извика един от пътниците. Задръж, отвърна му Хан и се плъзна към долната кула. Той се задържа за момент, когато гравитацията се завъртя на 90 градуса, след това се хвърли върху седалката. Ситуацията изглеждаше още по-зле от тук, отколкото от кабината. Втора вълна пиратски кораби се беше присъединила към първата. Тази втора група запълваше с лазерен огън пространството около кръга, оформен от първата и създаваше цилиндър на смъртта около полетния вектор на Сокола. Те искаха да накарат плячката да остане в този цилиндър, така че първата група да успее да я настигне. Бяха успели да ги изненадат. Докато настройваше четирицевното оръдие с една ръка, той нахлузи слушалките на главата си с другата и тресна бутона. Люк, тук съм. Някаква специална стратегия имаш ли, или просто започваме с най-големите и да видим колко бързо можем да ги пръснем на парчета? Хан се намръщи, но докато хващаше контролния лост, една странна идея се зароди в главата му. Начинът, по който втората вълна бе позиционирана. Поеми големия водещ кораб, каза той. Аз ще опитам нещо хитро. Люк отговори с лазерен залп по лидера на пиратите.
Другият кораб се извъртя рязко, пиратите не очакваха такава огнева мощ от един обикновен товарен кораб. След това пилотът бързо възстанови позицията на кораба в бойния строй. Цялата водеща вълна наближи, сгъстявайки редици, за да получи максимална защита от припокриващите се щитове. Хан наблюдаваше внимателно, очаквайки очевидния следващ ход и чупи суканията от арматурното табло, когато водещите кораби обединиха щитовете си в двоен фронт, което неизбежно водеше до отслабване на задните им щитове. Чуй, рязко гмуркане, нареди през интеркома. Сокол е пропадна изведнъж и след секунда втората вълна кораби стана видима за дръба на щитовете на първата. Хан беше готов и изстреля двоен залп по край първата вълна по фланга на най-големия кораб от втората. Корабът се отклони рязко от курса си, тъй като главната му управляваща система бе разсипана на прах. В резултат лазерният огън от кораба, който досега бе част от огнения капан, опърли кърмите на корабите от водещата вълна. Това бе, на което Хан се надяваше. Два от по-малките кораби мигновено се отклониха от формацията, тъй като двигателните им отсеци бяха взривени. Първият улучи един от другите пирати по своя път към забвението. Вторият се заби под ъгъл в друг и двата кораба излязоха от строя. Люк, използвайки разсейването на противника, превърна друг от водещите кораби в огнен прах. Тогава, за ужас на Хан, Сокол е пропадна и подъга се насочи отново към повърхността на планетата. Чуй! Изкрещя той, какво по? Луки той зръмжа предупредително. Намръщено Хан изви врат, за да погледне в посоката, в която гледаше Чуй, и видя добре познатата форма на имперския звезден разрушител да се подава над планетарния диск. Хан! Изстена Люк! Виждам, виждам, отговори Хан, докато умът му работеше на високи обороти. Наистина, бунтовническата клетка на отронена сълза се бе изнесла точно на време. С изключение на последната половин дозина членове на тази клетка, които в момента седяха на няколко метра над него в салона на Сокола. Ако имперските сили ги хванеха тук. В този момент му просветна какво целеше Чубака с последната маневра. Люк, изключи радието. Заповяда той, като същевременно перна прекъсвачите на своето. Последното, което искаше, бе имперците да сканират кораба и да установят, че Сокола има такова въоръжение. Чуй, дай ми връзка. Чу се прищракване. Тревога. Извика той, добавяйки отчаяние към гласа си. Пристигащ превозвач Аргус моли за съдействие от планетарната отбрана на отронена сълза. Разбира се, нямаше отговор от повърхността. Предвид криминалните наклонности на повечето жители и посетители на планетата, Хан въобще се съмняваше дали изобщо имаше някакви реални отбранителни сили долу. Но той въобще не се вълнуваше дали някой на планетата го чуваше или не. Всичко, което го вълнуваше. Превозвач Аргус, уточнете вашата цел и проблема, отговори рязък военен глас. Медицински екип от Бристън в помощ на пострадалите от земетресението на остров Порсете, отговори Хан. Той забеляза как зад Сокола оцелелите пиратски кораби се прегрупират, за да подновят атаката. Същевременно те не бяха забелязали новия посетител в орбита. Ние сме подложени на нападение, мисля, че пиратско. Аргус, прието. Поддържайте сегашния си курс. Но ако аз... Той не завърши фиктивния си протест. Зад тях група от сдвоени ярки зелени турболазерни мълнии прерязаха пиратската формация, взривявайки четири от корабите на парчета. Пиратите разбраха намека. Оцелелите развалиха строя и се пръснаха във всички посоки, някои обратно към планетата, други се опитваха да избягат през хиперпространството. Никой вариант не помогна. Спокойно, систематично, прецизно звездният разрушител продължи да стреля, взривявайки пиратите един по един, докато накрая Сокол остана сам. А сега, измърмори Люк в слушалките на Хан. Хан го игнорира. Огромни благодарности, капитане, извика той. Щастлив съм да видя, че империята приема проблема с пиратите сериозно. Моля, Аргус, чу се нов глас, а сега обръщайте обратно към къщи. Как? Хан настоя, опитвайки да звучи оскърбен и потресен. Но, капитане, това е заповед, Аргус, другият го отряза. От този момент отронена сълза е под имперска възбрана. Връщайте се на Бристън и чакайте, докато блокадата бъде вдигната. Хан пророни въздишка. Разбирам, промърмори, старайки се да запази неутрално звучене. Понякога някой особено умен човек би могъл да усети усмивката на задоволство даже и през аудиовръзка. Не че специално този имперски офицер изглеждаше да е особено умен или проницателен. Чуги, пилот, продължи той. Обърни обратно. Отново, капитане, благодаря за спасяването. Хан се смъкна от седалката и се изкачи по стълбата. Капитан Соло, настоявам да знам какво се случва.
каза високомерно един от пътниците, докато Хан прекосяваше салона, на път към кабината. Возим ви към мястото на срещата, Хан надя на най-добрата си очудено невинна физиономия. Защо? Преди оня да се съвземе и да поднови въпроса си, Хан успя да изчезне. Чубака водеше кораба по курс за излизане от гравитационния кладенец на планетата в момента, в който Хан се сгромоляса в седелката си. Страхотна маневра, чуй, каза той, докато преглеждаше информацията за състоянието на кораба. Атаката бе добавила няколко нови вдлъбнатини към обшивката на кърмата, но ако се имаше предвид наличието на доста други пораншни, това не беше нещо, което да си струва вниманието. Винаги е готино, когато можем да се подчиним на имперска заповед за разнообразие. Зад тях Люк влезе в кабината. Той наистина повярва. Попита, като се наведе над рамото на Хан, за да види имперския разрушител, останал далеч зад тях. Защо не? Отвърна Хан, той ни видя да пристигаме и ние му казахме, че пристигаме. Понякога е достатъчно да помогнеш на хората да мислят това, което искаш от тях. Опасявам се, каза Люк, с глас, пълен със съмнение, че те все още могат да решат да проникнат на борда и да ни обискират. Няма шанс, отговори Хан. Това, че обикалят наоколо с голям, плачен кораб не означава, че са умни. Те са тук, за да ловят бунтовници, а не за да инспектират товари. След като Чуи ни подкара обратно, единственият смислен въпрос е дали капитанът смята, че е организирал учение по стрелба на орадайците си. Доста кофти, че няма никога да разберат, че са пропуснали целта, измърмори Люк, погледна за последно към разрушителя и седна обратно. Наистина съм щастлив, че вие двамата сте на наша страна. Хан се намръщи през рамо. Обаче Люк се бе вторачил в екрана на навигационния компютър, видимо напълно забравил какво бе казал току-що. Хан премести поглед към Чубака, за да види, че Лукито го гледа накриво. Какво? Запита той. Лукито сви масивните си рамене и се обърна обратно към приборите за управление. Хан погледна отново към Люк, но хлапето бе напълно откъснато от околната действителност. Той се обърна напред, усещайки леко огорчение. На наша страна, на негова страна, с други думи. На страната на принцеса Лея Органа и генерал Рикан и може би на страната на всичките шибани бунтовници. Проблемът беше, че Хан по никакъв начин не можеше да си спомни кога бунтовниците бяха станали неговата страна. Да, той беше издухал ония тайфайтери от гърба на Люк по време на дивата битка край Явин. Голяма работа? Това беше просто услуга за хлапето и може би малко отмъщение за начина, по който имперските сили го бяха придърпали на борда на звездата на смъртта и после бяха тъпкали из целия сокол с мръсните си кръка. Той не възразяваше бунтовниците да му бъдат поне малко благодарни за това. Което обаче не означаваше, че се е включил в голямата кауза. Чубака беше готов да направи това, разбира се. Неговата лична история с империята, както и начинът, по който те се отнасяха към хората му като цяло, го бяха изпълнили с дълбока омраза към тях. Той би се присъединил към бунтовниците за един сърдечен удар време, ако Хан също бе се съгласил. Обаче Хан нямаше да позволи ничии страсти да му дават насока по този въпрос. Не Чубака и със сигурност не Люк. Имаше си свой собствен живот. Звездният разрушител бе влязъл в орбита около планетата, когато Сокола направи скок в хиперпространството. С последен залп, по-скоро почувствен, отколкото чут, турболазерите на възмездие отихнаха. Седнал на пейката на десантен кораб 3, Дерек Ларон усили звука на аудиосистемата на шлема си, питайки се дали битката ще продължи с още далечни залпове от батареите на звездния разрушител. Но не успя да чуе нищо и след малко намали звука отново. Чудя се дали това бе всичко. Промърмори той. До него Саберан Маркрос леко присвира мене. Движението предизвика леко изпукване от бронята му. Може би бунтовниците се опитват да избягат, измърмори той в отговор. Ако опитат, няма да стигнат далеч, так Строгрейв се обади от своето място на пейката, като стисна по-здраво своята бластец ХТ-28, автоматична снайперска пушка. Погледни го от добрата му страна, предложи Джоак Куилър до тях. Ако всички са избити, можем да прекъснем тази операция и да отидем на някое по-обещаващо място. Които и да приказвате там, млъкнете. Властен глас извика от предната част на десантния кораб. Да, сър. Маркрос отговори от името на всички. Ларон се наведе леко, за да погледне към намръщения офицер, седящ до лейтенант Колф. Върху гърдите му бяха поставени майорски нашивки, над пагоните се виждаше лице, което Ларон не си спомняше да е виждал някога. Кой е този? Прошепна той. Майор Дрелфин, прошепна Маркрос в отговор, Ипсимперско бюро за сигурност, БПРФ. Ларон почувства как го побиват тръпки и се облегна отново назад.
Имперското бюро за сигурност беше сред най-мрачните и брутални инструменти на император Палпатин. Какво търси той на възмездие? Някой нагоре по веригата трябва да е решил, че имаме нужда от извънредна помощ, каза Маркрос. Тонът му бе подбран внимателно неутрален, но Ларон го познаваше достатъчно, за да разпознае презрението, скрито зад думите. Те изпратиха няколко души от ИПС, които да проведат нападението. Ларон се намръщи. Ясна работа, каза той със същия тон като Маркрос. От кабината избръмча сигнал за внимание. Готовност за десант, извика пилотът. Скок на пет. Ларон погледна през пътеката към Куилър и забеляза лекото му раздразнение. Куилър бе отличен пилот и следователно кофти пътник. По-полека, измърмори Куилър. Куилър леко поклати глава и Ларон се усмихна на напрегнатото изражение, което знаеше, че се крие зад анонимната бяла лицева повърхност на каската. Внезапно пейката се наклони под него. Десантният кораб потегли. Усмивката на Ларон избледня зад повърхността на собствената му каска. Мислите му се зареяха в миналото, към този съдмоносен ден преди 10 стандартни години, когато имперските вербовчици дойдоха на Коперлайн и отвориха павилион. В спомена той видя себе си как се присъединява към други тинейджери, които се трупаха в кабината, заслепени от презентацията, свежите униформи и неизказаното, но очевидно предположение, че това е най-добрият и най-бързият начин за измъкване от собствения малък свят. Обаче този път в своята мечта Ларон каза не. Той първоначално вярваше в империята. Наистина вярваше. Той бе на 10, когато флотът и пехотата бяха дошли на акция и прекараха 5 месеца, докато изчистят гнездата на пиратите, които тормозеха Коперлайн от десетилетия. 8 години по-късно, когато дойдоха вербовчиците, той подскочи от радост при шанса да може да стане част от тези благородни хора. 3 години след това, когато му бе предложено място в елитния корпус на имперските штурмоваци, той подскочи още по-високо, работейки здраво, проливайки реки от пот и молейки се за шанса да бъде достоен за това крайно предизвикателство. В продължение на 6 години всичко вървеше добре. Той служеше с цялото си сърце и душа, сражавайки се срещу силите на злото и хаоса, които заплашваха да срутят новия ред на император Палпатин. И беше служил с отличие или поне така смятаха командирите му. За Ларон наградите и отличията не означаваха нищо. Той носеше бялата броня и от него зависеше нещо. Това беше важното. Но тогава дойде Елрис, където целият град трябваше да се строи навън в проливния дъжд в продължение на 6 часа, докато идентичностите им бяха двойно и тройно проверени. След това дойде Бомпрейл, където толкова много цивилни пострадаха ужасно, докато те се сражаваха, за да изкоренят бунтовническа клетка. И тогава дойде Олдерон. Ларон се размърда върху пейката. Детайлите още не бяха много ясни, но официалните доклади бяха единодушни, че планетата е била център на бунтовническите сили и че е била унищожена едва когато не е изпълнила заповедта да предаде изменниците. Ларон не можеше да оправдае мотивацията. Бунтовниците бяха станали по-силни, по-дръзки и по-опасни от всякога. Те трябваше да бъдат спрени, преди да са разрушили всичко, което императорът бе създал, и да са върнали галактиката в хаоса от ерата на войните на клонингите. Но наистина ли цялата планета е била на страната на бунтовниците? Наистина ли? И тогава започнаха да се шепнат плахи слухове. Някой каза, че Олдерон не е бил изобщо бунтовническа база и че нейното разрушение не е било нищо повече от полеви тест на имперската звезда на смъртта. Други шептяха, че великият Моф Таркин, командирът на звездата, на границата на психично разстройство бе унищожил тези милиарди хора заради лична връжда с Байл Органа. Но всъщност нямаше значение какви точно са били причините. Същественото бе, че ударът се намираше на светлинни години от всяка провокация, която бунтовниците биха могли да организират. Нещо се бе случило с империята, на която Ларон служеше толкова дълго и толкова добре. Нещо ужасно. И Ларон се бе озовал точно в центъра му. Приземяване след 3 минути, извика майор Дрелфин от челото на десантния кораб. Штурмоваци, готови за разгръщане? Ларон пое дълбоко въздух, изтласквайки съмненията на страни. Той бе имперски штурмовак и бе на служба. Само това имаше значение. Първият от десантните кораби предпазливо висна на няколко метра от повърхността. Когато рампата се спусна, Корло Брайт Уотър запали своя Аратец 74Z спидербайк, който изрева в тихия следобед. TBR-479, дръпнете се назад, изръмжа в ухото му гласът на командира лейтенант Натром. Формирайте разузнавателна формация и ент звезда. Звезда разузнавателна формация на штурмоваците скаути в форма на широк кръг, БПРФ. 479, слушам.
Отвърна Брайтуотър и хвърли бърз поглед наоколо, докато завиваше в широка дъга, която щеше да го отведе за достаналите разузнавачи, също тръгнали да излизат от транспортния кораб. Те започнаха да сканират повърхността в посока север, където стърчаха няколко ниски хълма, покрити с разредени дървета, зад които на неколко стотин метра се намираше целевият град. Той активира сензора на шлема си и бързо, но внимателно сканира хълмовете, докато завиваше обратно към транспортния кораб. Нямаше данни за някаква активност от какъвто и да е вид където и да е, което му се видя извънредно подозрително. Хълмовете включваха зона за отдих, няколко алеи за разходки и няколко дървета, които бяха търпеливо отгледани и манипулирани през десетилетията, за да се превърнат в детски катерушки с сложни форми. Би трябвало да има поне някой, който да разпуска на хълмовете в такъв приятен, тих следобед. Обаче нямаше никого. Очевидно нещо бе задържало жителите на града в къщи. Нещо като новината за предстоящата имперска атака, например. Брайтуотър тръсна раздразнено глава. Това беше провал. Информацията бе изтекла и бунтовниците сигурно се криеха някъде на около половината път до външния пръстен. TBR-479 до командването, той се обади през комуникатора, не е забелязана активност в разузнаваната област. Операцията може да бъде прекратена. Повтарям, операцията. Разузнавач, осигурете периметъра, прекъсна го непознат глас. Командване, приехте ли? Попита той, няма следи от активност. TBR-479, ограничете коментарите си само до тактически доклади, отново го прекъсна непознатият глас. До всички транспорти, започнете кацане. Брайтуотър наклони врат. Штурмовите кораби вече се виждаха високо над него и се спускаха надолу към повърхността като грабливи птици на лов за плячка. Само дето долу нямаше нищо, което си заслужаваше да се ловува. Някакво движение вдясно привлече окото му. Той погледна назад и видя партньора си Тайбрен да идва към него. Брайтуотър повдигна рука в ням въпрос. Другият скаут поклати глава в знак на също така тихо предупреждение. Брайтуотър се намръщи. Обаче Тайбрен бе прав. Който и да беше този идиот, който командваше, той беше или прекалено праволинеен, или изключително тъп, за да направи нещо разумно. Штурмоваците нямаше какво да правят, освен да обиколят наоколо и да приемат цялата работа като още едно тренировъчно упражнение. Той кимна одобрително на Тайбрен и пришпори спидера си към предназначения за него сектор. По времето, когато обкръжиха града, десантните кораби бяха вече долу, техните тежки оръдия се насочиха към редиците от предимно едноетажни сгради, люковете им избълваха формированията от штурмоваци и командващи офицери. Брайтуотър управляваше спидера и наблюдаваше с професионален интерес как войските оформят двоен пръстен и приближават града. За разнообразие всичко, изглежда, вървеше перфектно, даже без дребните засечки, които по правило съпровождат операциите от такъв мащаб. Наистина бе жалко, че в града не са останали бунтовници, за да могат да го оценят. Штурмоваците и офицерите изчезнаха от погледа му, когато навлязоха между и в сградите, и Брайтуотър отклони вниманието си към областта извън периметъра на разузнавачите. Бунтовниците почти със сигурност бяха напуснали планетата, но пък се срещаха отделни звена с повече дързост, отколкото разум, които избираха да останат и да опитат да направят засада. Брайтуотър по-скоро се надяваше, че тукашната клетка е избрала този вариант. В такъв случай следобедът нямаше да бъде напълно изгубен и това би дало възможност штурмоваците да ги издухат на открито, вместо да се налага да ги издирват между цивилните. Той кръжеше около гребена на близкия хълм с включени на пълна мощност сензори, когато чу звук от бластерен огън зад себе си. Направи остър завой, оглеждайки периметъра от към далечната страна на града. Обаче всички разузнавачи бяха по местата си на своите спидери без някакви признаци, че някой е стрелял по тях. Чу се нов залп от бластерен огън и тогава разбра, че той идва от самия град. С намръщено изражение спря спидера. Залповете бяха последвани от по-неорганизирана покотевица, но всички изстрели имаха характеристиката на штурмовашките бластецки 11 пушки. Къде бе какофонията от смесицата от военни, спортни и оръжия за самозащита, които бяха запазена марка на бунтовническия съюз? И тогава, обзет от внезапен шок, той разбра. Форсира спидера си до пълна скорост, натискайки носа му надолу, в посока към града. Какво, в името на императора, си мислеха, че вършат? TBR-479, върнете се на поста си, прозвуча гласът на лейтенант Натром в слушалките. Брайтуотър превключи с език селектора на комуникатора на частен канал. Сър, нещо се случва в града, каза той бързо. Моля за разрешение да разследвам.
Отказано, отвърна на Тромс добре контролиран тон, но Брайтуотър можеше да долови гнева зад него. Върнете се на поста си. Сър. Това е заповед, TBR 479, и няма да бъде повторена. Брайтуотър поедах дълбоко. Той познаваше на Тром, познаваше и този тон. Каквото и да се бе случило, те нищо не можеха да направят. Вдишвайки дълбоко за пореден път, в опит да се успокои, той зави обратно. Слънцето залязваше над западния хоризонт, когато бластерният огън приключи. Втора глава. Огневият пръстен се бе разформирал, когато Ларон пристигна. Единствено Грейв стоеше в далечния край на кабината с своята Т-28, опряна на бронираното му рамо. Грейв, попита Ларон, как си? Около минута Грейв не отговори. Той продължи да обстрелва спокойно и методично, довършвайки района, който му бе зададен. Ларон гледаше на монитора как Грейв улучва цел след цел с акуратност, която следва да се очаква от штурмови снайперист. Най-накрая бластерът утихна. Грейв остана в снайперистка поза още няколко секунди, докато ехото замре, след това положи оръжието на рафта пред себе си и отвори шлема си. Беше като по времето на войните на клонингите, каза той, без да обърне лице към приятеля си. Целият град. Всички. Заклани на място. Знам, отвърна Ларон. Току-що говорих с Корла Брайтуотър, познаваш го, разузнавача. Той каза, че е чул, че в официалния доклад ще се твърди, че бунтовниците са организирали засада по време на издирването. Невъзможно. Отсече Грейв. Аз бях на покрива да осигурявам снайперистка подкрепа. Не видях даже и един да си покаже носа навън. Възможно е, съгласи се Ларон, усещайки пристъп на съмнение. Просто предполагам, че е възможно да е имало бунтовническа активност в някоя от секциите на града, които не съм могъл да видя. Разбира се, би могло, отговори Грейв. Но след като никой от нас не е видял нищо, всеки може да се сети какво е станало. Типична ипсгадост. Той опря отново своята Т-28 на рамо и изстреля още няколко заряда, за да ни замажат очите. А всеки изстрел, който чух, бе от Т-11. Знам, призна Ларон. Дали имаше и един бунтовник в този град? Или това беше просто гаден урок? Грейв поклати глава. Ти ми кажи, каза той. Всичко, което знам. Той прекъсна изречението, добре, от това, което можах да видя, изглеждаше, че първи сред поразените бяха извънземните. Така се виждаше и от моята позиция, потвърди Ларон. Никой не издаде някаква конкретна заповед. Тези от ИПС просто посочваха целите и заповядваха стрелба. И при това следяха дали някой не стреля в страни нарочно. Ларон почувства, как стомахът му се присви. Тази мисъл не му бе минавала. Мислиш, че това може да е бил тест за нас? Грейв сви рамена. От това, което съм чувал, ИПС никога не са харесвали идеята да бъде отворена армията за доброволци като нас. Те винаги са искали штурмоваците да бъдат само клонинги. Ларон изръмжа. Това бе допреди 9 години. Те трябва да са го преодолели досега. Нормалните хора биха, отговори Грейв. Но ние говорим за ИПС, той погледна Ларон. Надявам се да си стрелял изключително точно днес. Изпълних си дълга, отвърна Ларон твърдо. Грейв, не мислиш ли, че ИПС може да знаят нещо, което ние не знаем? Като например, че всички са били симпатизанти на бунтовниците? Имаш предвид, както всички на Олдерон? Гърлото на Ларон се сви. Олдерон? Грейв, какво се случи с нас? Попита той тихо. Какво се случи с империята? Не знам, отвърна Грейв. Може би заради бунтовниците. Може би те натискат прекалено здраво и всички слаби шевове започват да се пръскат, той стисна устни силно. А може би империята винаги е била такава. Може би не сме го забелязвали преди Олдерон? Какво да правим тогава? Ние няма да правим нищо, Ларон. Каза Грейв с предупредителен тон, какво можем да направим? Да се присъединим към бунтовниците? Тази мисъл проблесна в ума на Ларон. Но това бе нелепа идея и той го знаеше. Той и останалите се бяха заклели на империята да защитават нейните граждани и нямаше начин да вземат да се съюзяват с хора, които се опитваха да сринат всичко назад към хаоса. Не знам, каза той, но не за това подписах договора. Това, за което си подписал, е да се подчиняваш на заповеди, каза Грейв и се обърна отново към огневата линия. Изхвърли празния пълнител, взе нов от колана си и го заради. Със сигурност не си подписал, за да позволиш на ИПС да те подведе под отговорност за антидържавни намерения. Така е, съгласи се Ларон и потрепери. По друг начин казано, повече не говори по този начин. Още повече, очаква се да станем тактическа единица на ИПС до няколко дни, продължи Грейв. С техни превозвачи, тяхно командване и техни штурмоваци. Къде чу това? От Марк Рос, разбира се, каза Грейв, като лека иронична усмивка се показа неохотно върху умислената му физиономия.
Откъде научава всичко това? Нямам грам идея. Мислиш ли, че самият той е от Ипс? Няма шанс. Отсече Грейв твърдо, той е твърде готин пич. Не, той просто обича да се ослушва наоколо. Надявам се, отвърна Ларон. Между другото, изглежда някой много сериозно е приел този лов на бунтовници. Това ме устройва, каза Грейв. И възнамерявам да бъда готов следващия път, когато се сблъскаме с истински бунтовници. Той се обърна, затвори шлема си и се огледа за нови цели. Докато се прицелваше, Ларон тихо се измъкна от кабината. Приемът бе в разгара си, огромната бална зала в двореца на Мов Главсток бе обляна с безброй светлини. От терасата в форма на пръстен се спускаха флагове и се носеше тиха музика, свирена от живи музиканти. Съвсем мъничко по-малко блестящи изглеждаха богатите и могъщи посетители. Техните разговори добавяха приглушен контрапункт към музиката. Имаше поне 500 мъже и жени, прецени Мара Джейд, докато се носеше ведро по край и сред разговарящите групички от елита на целия сектор. Главсток явно бе надскочил всички граници тази вечер. Интересно, откъде бе намерил кредит, за да плати за всичко? О, графиня Клерия! Мара се обърна. Застаряващ мъж в генералска униформа си пробиваше път през тълпата към нея, следван от по-млад мъж в обикновени официални дрехи. Здравейте отново, генерал Дариан, поздрави Мара с усмивка. Очите й примигнаха към неговия спътник. Тя го разпозна като Мин Болис, един от адютантите на Главсток. Супер, щом приближеният му кръг започва да пристига, самият Мов ще бъде някъде наблизо. Аз мислех, че вие сте отишли да инспектирате бюфета. Бях, но се натъкнах на мастър Болис, генералът посочи по-младия мъж. Като си спомних нашия пораншен разговор за проблемите с пиратите във вашия свят, реших, че той би могъл да помогне. Графиньо, поздрави я Болис, като старомодно повдигна дясната й ръка и я целуна. Неговият хищнически поглед се спря на зелените й очи и червеното злато на косата й, премести се върху рамото й, украсено с каскада от плетени цветя, после се плъзна по тънката й фигура, покрита с рокля с дълбоко декулте. Пиратите и проблемите с тях очевидно бяха последното нещо, за което мислеше. Уверявам ви, че Мов Главсток и цялото правителство на сектора ще ви помогнат за вашия проблем. Защо да не намерим тихо ъгълче, където да ме запознаете с детайлите на ситуацията? Това би. Мара прекъсна на половин дума, като за момент леко се смущение мина през лицето й, преди то да се изглади отново. Това би било чудесно. Добре ли сте? Попита Дариан. Просто за момент се почувствах малко странно, отвърна Мара. Тя отново направи измъчена физиономия, като този път добави известна нестабилност в позата си. Може би трябва да седнете за момент, каза Дариан, гледайки я критично. Амбростинът може да ви подведе, ако не сте свикнали с него. Мисля, че така се получи, каза Мара с леко дрезгав глас. Всъщност, тя бе достатъчно добре запозната с Амбростина, както и с симптомите в резултат от прекаляването с него. Болис също беше добре запознат с тях или поне с загубата на задръжки, която настъпваше в следващата фаза. Нека да ви заведа някъде, където да можете да полегнете за малко, предложи той с леко блеснали очи. Той се приближи до нея, като протегна ръка, за да й помогне. Мара бе малко изненадана, когато Дариан се намеси. Мов Главсток ще очаква да се занимавате с гостите му, напомни генералът на Болис, като ловко отстрани Мара от по-младия човек. Аз познавам двореца и ще й намеря място, където тя ще е в безопасност. Преди Болис да намери подходящите думи за учтив протест, Дариан бе завъртял Мара по край двойка облечени с блестяща коприна и я бе насочил към една от страничните врати. Извън балната зала коридорите бяха пусти с изключение на двойките охранители, стегнати в ливрей, които стояха на пост на всяка пресечка. Никой от тях не спря Дариан, докато той я водеше към един затъмнен офис два коридора по-нататък. Моите офиси получават мебели от същия доставчик, който Мов Главсток използва за своите подчинени, каза той на Мара, като намали осветлението, след което я заведе до мястото за разговори в кабинета. Мога да ви уверя от личен опит, че тези дивани са много подходящи за кратка дрямка. Точно сега ми се струва, че бих заспала и в яма с чакъл, промърмори Мара, заваляйки леко думите, като остави клепачите си затворени. Благодаря ви. Няма проблем, графиньо, каза Дариан, като й помагаше да се изпъне на един от диваните. Както казах, Амбростинът е коварен враг. Исках да кажа. Знаете. Той се усмихна. Няма проблем, увери я той. На колко сте? 18? 19? 18. Усмивката на Дариан леко помръкна. Аз имам внучка на тази възраст, каза той. Не бих искал тя да остане сама с Болис. Спете колкото искате, графиньо. Уверявам ви, че няма да бъдете обезпокоявана.
Той излезе, като затвори вратата след себе си. Мара скочи от дивана, прекоси стаята и притисна уходо вратата, като използва техниката за усилване на слуха, на която императорът я бе научил. Даже с нейна помощ тя успя да чуе само думите, които Дариан каза на най-близката охранителна двойка. Тя се увери, че той ги инструктира с ясни думи да не позволяват никой да смущава младата дама. Разговорът приключи и стъпките на Дариан затихнаха в посока на балната зала. Мара превключи слуха си на нормално ниво, угаси светлината и се плъзна обратно през стаята. Време бе за работа. В нейната безспорно кратка кариера като ръка на императора Мара бе забелязала странната смес от предпазливост и небрежност, която много имперски топ политици проявяваха. Главсток не бе изключение. Даже тук, на 10-ия етаж на двореца, прозорците бяха защитени с предупредително поле за нарушители. В същия момент под перваза имаше прекъсвач за локално изключване на полето, за да могат обитателите на офиса да си вземат чист въздух, без да се налага да искат позволение от служителите по сигурността. След кратко проучване тя откри ключа, изключи алармата, внимателно отвори прозореца и се наведе през него. Освен гардовете, които обикаляха по техните маршрути и летящите коли, които патрулираха по външния периметър, нищо друго не се виждаше. Посредством силата тя повдигна пакета, който бе скрила по-рано под декоративните храсти около външната стена, и го придърпа. За момент нищо не се случи. Тя се концентрира по-съсредоточено и този път дръжката се освободи и полетя нагоре, а кордата, която я свързваше с пакета, се проточи зад нея. Малко по-късно бе в ръцете й. Мара натисна бутона. Моторчето вътре забръмча и започна да навива кордата, в чието край имаше доста по-тежък пакет. След минута той вече беше в стаята, съдържанието му бе разпръснато по пода. Подир още 2 минути тя бе сменила свободната рокля с сив боен костюм, вместо цветната украса на рамото висеше сгъваем сток листик звезда, колан с закачен за него лазерен меч за мен и бродирания шарф на талията й. Звезда оръжие, предназначено за зашеметяване на жертвите, изобретено от номадите стокли от планетата Манарес, Бъпрев. Пакетът съдържаше също балон с сгъстен въздух и надуваем манекен, облечен с дрехи, идентични на тези, които носеше досега. Тя го надуи и го намести на дивана като примамка за всякакви любопитни очи. Своята истинска рокля скри зад бюрата, далече от погледа, насочи се към прозореца и се плъзна навън. Мара се бе запознала с зашеметяващия стик само преди няколко месеца и от тогава работеше здраво, за да го овладее и да го добави до своята вече обширна колекция от средства и оръжия. Целият този гамбит вече бе проиграла безброй пъти в своя тренировачен център в императорския дворец. Тя прекрачи перваза, насочи устройството под ъгъл нагоре към външната стена и натисна спусъка. Чу се остро изсъскване и зашеметяващият стик отскочи назад, а от предния край се разпръсна фина мъгла. Във въздуха тя се превърна в течност, която бързо се втвърди и оформи клатещ се мост до каменната зидария, по който можеше да се покатери. Мара спря спрея, отметна стика настрани и започна да лази. Наложи се на 2 пъти да използва спрея отново, докато стигне до 20-ия етаж и частните квартири на Главсток. Неговите прозорци бяха защитени с същото поле срещу нашественици както офисните, с същата вградена слабост. С помощта на силата тя първо изключи полето, а после завъртя и ръчката на прозореца. След минута вече беше вътре. Квартирата беше празна. Главсток и неговите хора бяха долу, на грандиозното парти. Въпреки това Мара остана на штрек, докато се движеше мълчаливо между стаите. Мофът спокойно можеше да е оставил някой дроид или даже няколко, които да пазят частната му собственост. Но пък дроидите можеха да бъдат открити с скенер или пък препрограмирани и Главсток явно не бе искал да поеме такъв риск. Вместо това той бе избрал да се довери на 2 изключително авангардни аларми на скрития сейф. Авангардни обаче само от негова гледна точка. Професионалните обирджи, които императорът бе наел да обучават Мара в нейните умения, биха се изсмели на двете системи. Самата Мара, макар и с далеч по-малко опит, само се усмихна и ги неутрализира за 10 минути. След всички предварителни стъпки самото отваряне на сейфа бе почти елементарно. 2 минути по-късно тя отвори тежката врата и влезе вътре. Едната стена на сейфа беше пълна изцяло с шкафове за карти с данни, съдържащи копия на административните записи на сектора. Интересно, разбира се, но дори ако Главсток беше бил достатъчно небрежен, за да остави следи, която да доведе до предполагаемите му финансови нередности, щеше да е необходима малка армия от счетоводители, която да ги проучи. Вместо това Мара отиде до гърба на сейфа, търсейки по-лични неща. Там тя откри доказателството, което и трябваше.
Един дълъг момент тя се взираше в половин дозина произведения на изкуството, които освети лъчът на фенерчето й. На пръв поглед частната колекция изглеждаше доста слаба, особено като се има предвид броят на ценните съдове, скулптурите, орнаментите и бижутата, които декорираха публичните части на двореца. Мара не се заблуди. Нещата долу бяха грандиозни, но на практика евтини. Още по-важно, те бяха съвместими с бюджета на честен администратор на позицията на Главсток. Шестте парчета в сейфа обаче бяха нещо напълно различно. Всяко едно от тях щеше да донесе към 100 милиона кредита от най-богатите частни колекционери в галактиката, без да се задават излишни въпроси. Взети заедно, те може би струваха три пъти колкото стойността на двореца на Главсток заедно с всичко вътре. Което показваше, че подозренията на императора бяха основателни. Главсток присвояваше част от данъчните приходи, които трябваше да праща към имперската столица. Мара взе един плосък съд и го обърна наопаки. На светлината на фенерчето гърбът изглеждаше равен и без маркировка. Обаче търговците на предмети на изкуството имаха някои малки трикове, за които Главсток едва ли знаеше. Мара нагласи фенерчето на специална ултравиолетова частота и опита отново. И ето, появи се пълен списък на всички дилъри, аукционни къщи и търговци, през чието ръце паницата бе минала през дългата си история. Мара се усмихна. Дилърите бяха направили тези списъци невидими, за да не загрозяват произведенията с подобни банални надписи и да предпазят от накърняване грижливо поддържаната елегантност на техния свят. Професионалните крадци на предмети на изкуството системно заличаваха маркировките, за да направят плячката си трудна за проследяване. Главсток не го бе направил, което означаваше, разбира се, че не се бе снабдил с тези предмети от професионалисти. Интересно. Тя отбеляза последния запис, аукционна къща Певън, кръвна и сложи паницата на мястото, откъдето я бе взела. После изследва по същия начин още два предмета от колекцията, след което напусна сейфа, затвори го и включи отново алармите. Спускането обратно по стената бе дори по-лесно и бързо от изкачването. Втвърденият стокли спрей щеше да сублимира в следващите няколко часа, без да остави следи, даже и ако хората на Главсток решат да огледат наоколо. Тя отново бе облечена в своята рокля, а екипировката е грижливо скрита под храста, когато вратата на офиса предпазливо се помръдна, разкривайки малка пролука към коридора. Графиньо, тихо прозвуча гласът на Дариан. Да, генерале, отвърна тя, седайки на дивана и се протегна. Моля, влезте. Надявам се, че се чувствате по-добре, каза генералът и влезе вътре. Много по-добре, увери го тя с усмивка. Благодаря ви за загрижеността. Удоволствието е мое, каза той, усмихвайки се в отговор и предложи ръката си. Ще се върнем ли на приема? Разбира се, каза тя и го хвана под ръка. Нека всички да се забавляват добре, помисли си тя, докато преминаваха по край бдителните часови. Това е последното парти, което Главсток организира. Трета глава. Информацията на Марк Рос както винаги се оказа вярна. Шест дни след клането на отронена сълза едно тактическо формирование на ИПС пристигна на борда на възмездие. 10 пълни отряда, включващи офицери, войници, дроиди, даже и група за аналитично разузнаване. По-обезпокоително за Ларон бе, че с тях дойдоха и два отряда штурмоваци. Това означава, че каквото и да направят, да избият друг град или нещо по-лошо, те ще носят нашите брони. Тоест, целият штурмови корпус ще бъде обвинен за това, каза той на Койлари Грейв по време на обиколка по пътеката за наблюдение в хангар номер 5. Хората от ИПС бяха докарали странна колекция от превозни средства. От леки товарни кораби до стари, морално остарели военни транспорти и даже някаква разнебита на туристическа яхта. Сякаш и сега не ни обвиняват за всичко навсякъде. Обади се Койлър с лека горчивина. Защото ние винаги се захващаме с най-трудните. И защото ние сме най-добрите в империята, добави Грейв с нотка на гордост. Ние даже имаме по-добри транспорти от тези клоуни. Какво разбираш под тези? Попита Койлър, като посочи грозда от кораби под тях. Не си го помисля и за минута. Я погледни този Суон Текти L1800, да речем. Виждаш ли гравираните маркери на двигателните дюзи? За кой точно говорим? Запита Ларон, навеждайки глава към непознатия дизайн. Този, плоският, ъгловатият, с форсирани субсветлинни двигатели, посочи Койлър. Обикновено 1800 са буклуци, стабилни, но бавни и зле въоръжени, с слаб щит. Често избъгав навигационен компютър. Звучи типично за ИПС, промърмори Грейв. Само да се обърнем и ще ни дишат праха. Както казах, не си го помисляй, каза Койлър. Тези двигатели са усъвършенствани по поне 6 начина от имперския център и всичко под капака е различно. Същото е и за останалите кораби.
казваш, че те са с фалшива идентификация? Попита Ларон. Кои Ларис сум тя? Сигурно имат пълни хангари с такива. Ние може да сме най-добрите в империята, но няма да си проличи, когато Ипс ни излезе на среща с техния бюджет. Имате някакви проблеми с Ипс ли, войник? Чу се мрачен глас зад тях. Ларон почувства как стомахът му се свива. Това бе майор Дрелфин от Ипс, който заповяда клането на отронена сълза. Съвсем не, сър. Отрависто отвърна Куилър. Радвам се да го чуя, каза Дрелфин, докато се приближаваше, с ръка върху ръкохватката на бластера в кобура на кръста му. Сега имате 5 секунди да ми обясните какво правите в зона с ограничен достъп. Ние сме имперски штурмоваци, сър, Ларон каза, старайки се да запази нужното ниво на военна почтителност в гласа си. Имаме достъп навсякъде в кораба. Действително, каза Дрелфин и погледът му се плъзна по удърпаните дрехи на Ларон. Защо не сте с брони? В тази област ни е позволена малко свобода, сър, отвърна Ларон, избирайки внимателно думите си. Уставът недвусмислено казваше, че штурмоваците са длъжни да са винаги с брони, когато са извън района на казармените секции. Обаче капитан Озел не обичаше да гледа бронирани мъже да се мотаят из кораба му, когато не са наряд. След като и командирите на штурмоваците от своя страна отказваха да ограничат хората си да стоят в казармените помещения, когато са свободни, се стигна до неофициално споразумение. Позволено от кого? Настоя Дрелфин, от вашия лейтенант. От вашия майор? Има ли някакъв проблем, майоре? Чу се нов глас от края на галерията. Ларон се обърна и видя Марк Рос и Брайт Уотър да приближават. От джоба на Брайт Уотър се подаваше парцал и ръцете му бяха омазани с грес. Какво е това? Детско парти? Дрелфин изръмжа. Идентифицирайте се. Штурмовак TKR-175, каза Марк Рос с нотка на гордост и предизвикателство в гласа. А това е TBR-479. Също без брони, както виждам, отново изръмжа Дрелфин. И също напълно неосведомени за правилата, касаещи зоните с ограничен достъп. Той обърна поглед отново към Ларон. Или пък вие, наетите от граничните светове, не знаете как да четете правилата. Както казах, сър. Започна Ларон. Вие мислите, че правилата не важат за вас, довърши Дрелфин саркастично. Вярвам, че вие знаете по-добре. Да, сър, каза Брайт Уотър. Той докосна Ларон по рамото. Ела, Ларон, трябваше да ми помогнеш да сменя кормилните витла на спидера. Ларон, повтори Дрелфин с странен глас, Дарик Ларон. TKR-330. Ларон хвърли поглед към Марк Рос, като отбеляза внезапната гънка на челото на другия. Да, сър, отговори. Така, така, каза Дрелфин меко. Без предупреждение извади бластера си. Прегледах записите от отронена сълза, продължи той с неприятна твърдост в погледа, докато оръжието му сочеше право в корема на Ларон. На вашата част бе заповядано да екзекутира няколко симпатизанти на бунтовниците. Вие съзнателно пропуснахте целите с вашите изстрели. Това е неизпълнение на задълженията. Гърлото на Ларон се стегна. Някой беше забелязал липсата на прецизност при стрелбата му. Лошо. Мой дълг е да защитавам и закрилям империята и новия ред, каза той, насилвайки се да запази спокоен тон. Вашият дълг е да се подчинявате на заповеди, контрира Дрелфин. Там имаше само невъоръжени, безопасни цивилни, каза Ларон. Ако те са били заподозрени или обвинени, трябваше да бъдат арестувани и изправени на процес. Те бяха симпатизанти на бунтовниците. Куилър направи крачка напред. Сър, ако имате оплакване от този човек. Стойте настрани, штурмовак. Предупреди Дрелфин, вие и така имате достатъчно проблеми. Какви точно проблеми? Попита Марк Рос. Вие сте без униформи, вие сте в зона с ограничен достъп без разрешение и, Дрелфин кимна към Ларон, вие явно сте в приятелски отношения с предател на империята. Какво? Извика Грейв. Това е безо. С цялото ми уважение, майоре, TKR-2014 е прав, прекъсна го Марк Рос. Правилата изискват обвинения от такъв мащаб да бъдат сведени незабавно до вниманието на главния штурмови офицер. Нека да ви обясня нещо, TKR-175, изсумтя Дрелфин. Ние сме Имперското бюро за сигурност. Каквото ние кажем, е принцип. Каквото решим, е правило. Каквото правим, е закон. И за когото заповядате изстрел, е мъртъв, дръзко отвърна Ларон. Ето, че разбирате, каза Дрелфин, като ъглите на устните му се изкривиха в заплашителна усмивка. Аз командвах операцията този ден, което означава, че аз решавам какво да правя с вас. Не вашият лейтенант, не вашият майор, даже не и тъпият капитан Озел. Той пристъпи напред и опря дулото на бластера в челото на Ларон.
Той беше непознат модел, забеляза Ларон, голям и грозен, с странно изглеждащо приспособление на края на цевта. И ако аз реша да ви екзекутирам незабавно за бунт? Пръстът му видимо се стегна около спусъка. Той блафира, осъзнаваше с малка част от ума си Ларон. Той си играе с жертвата си на една от ония ужасяващи игри, които тези малоумни, садистични малки хора обичат толкова много. Обаче Ларон бе имперски штурмовак, безжалостно трениран в изкуството на двубоя и оцеляването и тези дълбоко вградени рефлекси не знаеха нищо за психарските игрички на Ипс. Лявата му ръка по собствен импулс се стрелна нагоре, удари китката на Дрелфин и изби бластера далеч от челото му. Това може би беше последното нещо, което Дрелфин бе очаквал. Той се залюля от удара, избълва проклятие и се опита да насочи отново бластера към целта. Но преди да успее, дясната ръка на Ларон долетя и плесна отново китката. За кратка, мъчителна част от секундата бластерът се целеше към лицето на Ларон, в следващата секунда той отлетя далеч наляво. Ларон се извъртя на десния си крак на половин оборот, докато държеше китката на майора и Дрелфин се превъртя, ръката му се усука и бластерът се насочи безопасно към тавана. Какво беше това за прищевките на Ипс като закон? Той избухна. Ларон, лут ли си? Изкрещя Брайт Уотърс ококорени очи. Може би, отвърна Ларон. Гневът му бе попреминал и той с ужас осъзна, че Брайт Уотър бе прав. Даже и да не бе в беда преди, сега със сигурност беше. Но това бе за уточняване на правилната процедура, добави той. После изтръгна бластера от ръката на Дрелфин, след което я пусна. Дрелфин се изправи, очите му мятаха мълнии към Ларон, лицето му бе изкривено от ярост, а устните му се движеха от безмълвни проклятия. Лявата му ръка измъкна малък, скрит бластер. И този път, осъзна Ларон, не беше игра. Проблесна кратка искра, чу се приглушен пукот. Без звук Дрелфин се отпусна на пода. За дълъг, застинал момент никой нито помръдна, нито промълви нещо. Ларон погледна към сгърченото тяло, после към бластера на майора, който още беше в ръката му, умът му се мъчеше да приеме доказателствата от очите му. Не, нещо друго се бе случило, със сигурност. Майорът трябва да бе получил удар или сърдечна атака. Или пък бе гръмнат от прикритие от неизвестен стрелец. Това даже не прозвуча като истински бластерен изстрел. О, не! Потресено промърмори Брайт Уотър. Ларон преглътна и с това балонът с налудничави илюзии се спука и студената реалност се стовари върху него. Дарик Ларон, с всички негови бълнувания за дълг и чест, хладнокръвно бе застрелил човек. Не просто човек. Офицер. Офицер от Ипс. И в този момент той осъзна, че вече е мъртъв. Останалите също го знаеха. Това бе самоотбрана, каза Куилър. Гласът му трепереше по начин, какъвто Ларон никога не бе чул от него, дори и в най-отчаяните бойни ситуации. Всички видяхте. Дрелфин извади бластер пръв. Мислиш ли, че на Ипс им пука? Възрази Грейв. Аз само отбелязах. На тях не им пука, стегнато каза Марк Рос, докато оглеждаше наблюдателната палуба. Въпросът е колко сериозно ще се захванат да ни преследват. Чакай малко, обади се Брайт Уотър. Какво значи нас? Той е прав, Марк Рос, съгласи се Ларон. Няма нас, има само мен. Никой от вас не е направил нищо. Не мисля, че на Ипс ще им пука и за това, измърмори Куилър. Разбира се, че ще им пука, каза тежко Марк Рос. Ще им пука, че никой от нас не направи нищо, за да ти попречи. Нямаше време. Куилър, Ларон, намеси се Грейв, той е прав. Всички сме вътре. Не и ако не успеят да ни идентифицират, намеси се Брайт Уотър, като се оглеждаше наоколо. Няма никой наоколо и той е убит с неговия бластер. Може даже да решат, че е самоубийство. Грейв изръмжа. Дай по-сериозно. Майор от Ипс на върха на гнусната си малка кариера. Те убиват други хора, не себе си. Може да се направи само едно, каза Ларон. После направи широка крачка в страни, обърна се и насочи бластера към тях, на пода. Всички? Никой не помръдна. Мил жест, каза Грейв. Но няма да сработи. Бластерът е в мен, каза Ларон и разклати оръжието за потвърждение. Няма начин да ме спрете и уставът не позволява да прахосвате живота си на празно. Не, Ларон, Грейв е прав, каза Марк Рос и поклати глава. Те ще ни измъчват и щом установят, че ти е нямало да стреляш, всички ще сме обратно в месомелачката. Освен това ти не можеш да управляваш сам тези кораби на Ипс, намеси се тихо Куилър. Най-малкото аз трябва да дойда с теб. Губим време в момента. Най-малкото всички трябва да дойдем, каза Грейв тежко. И наистина пилеем време. Не мога да ви позволя това, протестира Ларон. Не мога да искам от вас да зарежете всичко по този начин. Трябва да напуснете империята, да станете бегълци. Нямаме избор, каза Грейв. Особено след това, което се случи на отронена сълза, не съм сигурен, че
че ще мога спокойно да нося бронята си отново. Относно напускането на империята, добави Койлър сериозно. На мен ми се струва, че империята ни изостави първа. Или поне империята, на която ние мислехме, че се подписваме да служим. Той погледна към Брайтуотър. Хайде, Брайтуотър, идваш с нас. Брайтуотър се намръщи. Не съм готов да се откажа от империята точно сега. Но аз не искам да се мотая тук и да чакам Ибс да ме постави под ярките си лампи. Какъв е планът? Ларон погледна надолу към сгърчения труп на Дрелфин и опита да включи отново ума си на скорост. На първо място, да скрием тялото, каза той. Някой от тези шкафове за съхранение наоколо ще свършат работа. Койлър, кой кораб ще вземем? Слонтек, отговори Койлър и посочи кораба, за който бяха говорили по-рано. Имайки предвид нашите общи технически умения, трябва да искаме най-надеждния кораб, който можем да вземем. Ако са били достатъчно любезни да оставят системите на стендбай, мога да го подготвя за 10 минути. Не можем да избягаме, докато възмездие е в хиперпространството, каза Брайтуотър. Може да има и друг начин, каза Ларон. Една дръзка идея бе изгряла в ума му. Грейв, приготви го. Грейв, Брайтуотър, идете с него. Марк Рос и аз ще се оправим с тялото. Шкафовете бяха плътно натъпкани, но с малко усилия и наместване те успяха да направят достатъчно място за тялото на Дрелфин. През времето, за което се справиха и слязоха до нивото на хангара, Койлър и Брайтуотър бяха подготвили Слонтек. Опитвайки да изглежда естествено, Ларон докосна рамото на Марк Рос и посочи към рампата за влизане. Никой не им попречи, докато крачеха натам, обстоятелство, което порази Ларон подозрително и зловещо. Бяха минали половината път, преди да се досети, че заради рестрикциите на Ибс върху мястото вероятно нямаше никой в стаята за наблюдение на хангарите, за да гледа парада. Те стигнаха кораба без инциденти и се изкачиха в малка, но приятно мебелирана кают-компания. Прибраха рампата и запечатаха вратата, след което се насочиха към мостика. Койлър беше в пилотското кресло. Неговите пръсти штракаха тук и там по таблото, докато подготвяше кораба за състояние на пълна готовност. Къде са Грейв и Брайтуотър? Попита Марк Рос, докато сядаше в креслото на помощник пилота. Проверяват да не е останал някой да спи на борда, отговори Койлър. Добре, готови сме, той погледна през рамо към Ларон, ти каза, че имаш някаква идея? Ларон кимна, седна зад Марк Рос при комуникационното табло на астрогатора и го включи на бързо сканиране. Така. Вътрешно хангарна връзка, ето. Изправяйки рамене и опитвайки да се вмъкне в ума на средностатистически главорез от Ибс, той натисна ключа. Тук е майор Дрелфин, каза той с най-добрата имитация на гласа на Дрелфин. Ние сме готови. Сър, отговори леко изненаден глас. Казах, готови сме за тръгване, каза Ларон, добавяйки хъпливост в гласа си. Изведете възмездие от хиперпространството, за да можем да стартираме. А, момент, сър. Комуникаторът замлъкна. Това ли беше големият ти номер? Измърмори Койлър. Дай му минута, каза Ларон, опитвайки да звучи по-уверено, отколкото се чувстваше. Ако трябваше да си пробиват път навън. Майоре, говори командир Брилстол, намеси се нов глас. Не виждам да има напускащи кораби в моето разписание. Разбира се, че нямате, изръмжа Ларон. Нито ще отбележите нещо във вашия доклад. Сега любезно излезте от хиперпространството, за да можем да продължим нататък. Той задържа дъх. Койлър бе прав, разбира се. Правилата изискваха задължително офицерът на мостика да съгласува такива непланирани заявки с капитана или поне с някой от контингента на Дрелфин. Обаче Имперското бюро за сигурност работеше по свои собствени правила и всеки във флота го знаеше. А командир Брилстол беше слушал достатъчно истории за недоволството на Ибс. За негово успокоение и очудване пъстрото небе на хиперпространството извън хангара изчезна в изпъстрената с звезди чернота на реалния космос. Потвърждавам, майоре, каза Брилстол с вдървен официален тон. Имате разрешение за стартиране. Ларон изключи комуникатора. Да мърдаме, преди да са си сменили решението, каза той на Койлър. Все още може да е капан, предупреди Койлър, докато настройваше двигателите за издигане, след което насочи Слонтек към екрана, който задържаше атмосферата в кораба. Може да ни разрешат да излезем, след което да ни ударят с тежката артилерия. Не мисля, отговори Марк Рос, не биха стигнали до огненен шпил, без поне да опитат да ни хванат живи и да разберат какво, по дяволите, мислим, че вършим. Надявам се да си прав, каза Койлър. Готови сме. Секунди по-късно вече бяха навън. Койлър зави към фланга на звездния разрушител, зави зад гигантската структура и ги насочи към дълбокия космос.
Минута по-късно, докато Ларон следеше тактическия дисплей за признаци, че от кораба внезапно са си променили решението, изображението на възмездие се размаза и разрушителят изчезна отново в хиперпространството. Койлър издиша с облегчение. Чудесно е, когато дивотиите на ИПС работят против тях. Което не означава, че ние трябва да се мотаем тук и да ги чакаме да се осъзнаят, предупреди Маркрос. Някакви идеи на къде да тръгнем? Мисля, че Друност ще е добре като първа спирка, каза Койлър, докато штракаше по контролния панел. Това е на около 3 часа и е чудесен малък, периферен свят, където има обединен транспортен възел и търговски център, което значи, че ще можем да намерим достатъчно гориво и продукти. Както се сещате, има много път до границите на империята. Ако наистина решим да отидем толкова далеч, отвърна Маркрос. Има достатъчно по-близки системи, където бихме могли да се скрием. Това можем да го мислим по-късно, каза Ларон. Да тръгваме към Друност. Койлър кимна, нагласи курса и звездите се изтеглиха в звездни линии. Има един въпрос, който трябва да разрешим, преди да стигнем там. Как ще я караме с парите? Посочи той. Интеркомът избръмча и се чу гласът на Брайтуотър. Койлър, чисто ли е? Свободни сме и възмездие си замина, увери го Койлър. Страхотно, каза Брайтуотър. Включи управлението на автомати Ладо втора кабина, втората вдясно от теб, веднага след салона. Приготви се да видиш нещо интересно. Брайтуотър и Грейв чакаха Ларон, Койлър и Маркрос да се появят. Както и кают компанията, кабината бе оформена по начин, който може да се очаква от хора с бюджета на ИПС. Мебелировката включваше тясно, но удобно легло, шкаф, бюро с компютърен терминал. Над бюрото имаше екран, който показваше текущия курс на кораба и цялостния полетен статус. Не липсваше даже и част на туалетна. Готино, изкоментира Койлър. Тази сигурно е за пилотите. Моята е всъщност, отговори Грейв. Но не се притеснявай, всички са като нея. Ако мислиш, че това е готино, задръж малко, добави Брайтуотър. Той пристъпи към екрана и плъзна пръста си по долната страна на рамката. С тихо хлъцване част от преградата в края на леглото се пропука и се отвори и Брайтуотър я отвори, за да разкрие скрит килер. Или по-скоро скрит арсенал. На една странична стена имаше прикрепени дозина бластери, всякакви неща. Флотски пистолети бластец DH-17, стандартните штурмови пушки 11, миниатюрни бластери, от лесни за укриване до такива, чиято изработка и модел Арон не можеше да разпознае. Под закрепените за стената оръжия имаше пакети с батерии и газови патрони, както и малки съндъчета с резервни части. На другата стена висеше един от любимите на Грейв Т-28 снайпери, плюс колекция от виброножове, гранати, зашеметяващи средства, както и няколко аракитски дрона. А в средата на килера имаше два комплекта блестящи штурмовашки брони. В първа кабина има съвсем леко различна колекция, Грейв наруши тишината. Не сме проверявали другите, но се обзалагам, че и те са заредени по подобен начин. Има два спидербайка Аратец-74Z в единия от товарните сектори, затова предполагам, че в някоя от кабините има комплект от две скаутски брони, добави Брайтуотър. Тази кабина ще е моя. Тия пичове са дошли добре оборудвани, изкоментира Маркрос. Дали не са оставили и някоя и друга пара ударение наоколо? Ако не са, винаги можем да оберем банка, вметна Койлър, като посочи към въоръжението. Още не сме открили някакви кредити, Брайтуотър отговори на Маркрос. От друга страна, беше абсолютно луд късмет, че открихме това. Ние търсихме гратисчии, а не скрито съкровище. Мисля, че можем да оправим работата, каза Маркрос. Абсолютно, съгласи се Ларон. Имаме 3 часа докато стигнем планетата, штурмоваци. Да се разпръснем и да видим какво още ИПС са били достатъчно любезни да оставят на нашия нов кораб. Крайният резултат бе впечатляващ. Намериха 15 комплекта штурмови брони, 8 стандартни, 6 специализирани и един пълен штурмовашки космически скафандър, 50 бластера от най-различен вид, 100 гранати, включително шокови и експлозивни и даже 2 термални детонатора, 35 комплекта цивилни дрехи, 2 ландспидера звезда и 2 байка, спидер за 6 пасажера и многобройни устройства за проследяване, бойни средства и пособия за задържане, както и малка машина за създаване на лични идентификационни етикети. Имаше също колекция от фалшиви транспондерни кодове. Звезда на земно транспортно средство. Люк кара такова в епизод 4 римско, Бъпрев, не липсваха и пари. Повече от 500 000 кредита? Какво за бога са планирали, що ми ме трябвало всичко това? Промърмори Брайтуотър, когато седнаха в кают компанията, за да си сверят списъците. Предполагам, че се готвят да прережат гърлото на бунтовниците, отговори Маркрос.
Маскираните товарни кораби биха били идеални за проникване във вражеските конвои за доставки. Или да се представят като ренегати, които искат да се присъединят, каза Ларон. Каквото и да са имали на ум, то ни поставя в добра позиция, намеси се Грейв. Така, къде по-точно към външния ръб на галактиката смятаме да се отправим? Трябва да опитаме пространството около Хът, предложи Койлър. Империята има твърде слабо присъствие там и ние лесно ще можем да се уредим на работа като охрана или бодигардове. Ние не работим за престъпници, каза твърдо Брайт Уотър. Аз само исках да кажа. Не, той е прав, обади се Ларон. Ние сме имперски штурмоваци, не наемни гангстери. Вече не сме имперски штурмоваци, промърмори Койлър и хвърли информационната си карта на холографската маса. Въпреки това няма да работим за престъпници, настоя Брайт Уотър. Има и друга възможност, предложи Марк Рос. Вместо да бягаме към външния ръб, подобно на уплашен тонг звезда, защо да не останем наоколо, в сектор Шелша? Звезда същества с несъразмерно голяма глава, за първи път представени в епизод Първо римско невидима заплаха, Бъпрев. Не знам, каза Койлър със съмнение в гласа. Разглеждах списъка с системи преди малко и няма много места, където бихме могли да отидем без някой да ни забележи. Или да продължим да се движим, предложи Брайт Уотър. Имаме достатъчно кредити, поне на първо време. Марк Рос прочисти гърлото си. Всъщност, мислех, че може да опитаме някъде на Шелконва. Ларон се начумери удивено. По израженията на останалите лица личеше, че и тяхната реакция бе подобна. Искаш да се скрием в столицата на Шелша? Попита Койлър. Там ще е последното място, където Ипсбитър си лобегълци, обявени за издирване, посочи Марк Рос, и освен това познавам хора там, които могат да ни помогнат. Ако имаш приятели там, това е последното място, където бихме искали да отидем, контрира Грейв. Спомняш ли си името на първото момиче, което си целунал? Разбира се, изсумтя Марк Рос. А втората? А, не, всъщност не, наистина, призна Марк Рос. Обаче Ипс знае, каза Грейв. Или ще научи достатъчно скоро. Ние сме бегълци, Марк Рос. Това означава, че никога повече няма да се свързваме с човек, когато някога сме познавали. Никога? Дайте по-полека с дългосрочното планиране, каза Ларон. Първата цел е да влезем и излезем в Друност, без да активираме алармите. Веднъж да напълним резервуарите и складовете, можем да приказваме за следващите варианти. Марк Рос все още не изглеждаше убеден, но кимна. Добре, но все още ми се иска по-късно да опитаме на Шелконва. Може, обеща Ларон. Всички ще си кажем мнението и ще решим заедно. Както Грейв каза, ние петимата сме всичко, което имаме. Брайт Уотър разтърси глава. Защо ли това не ме изпълва с увереност? Четвърта глава. И така, каза император Палпатин, като очите му проблясваха от сянката на качулката му. Както и предполагах, Мов Главсток се оказа изменник. Той е най-малкото далавераджия, господарю, каза Мара. Още не знам дали наистина е планирал бунт. Аз приемам кражбата от имперските фондове като бунт, възрази императорът. Твоето участие в тази история приключи, дете мое. Други ще поемат случая нататък. Ти свърши чудесна работа. Благодаря, каза Мара и почувства как топлината от одобрението я обзема. Ако няма нещо по-спешно, моля за позволение да направя разследване на шестте произведения на изкуството, които намерих в сейфа на Главсток. Те изглежда са част от десетте, които бяха откраднати преди 5 години от една галерия по време на атаката на бунтовническа клетка от Кринтрино. Лицето на императора помръкна. Значи, освен аферист, Главсток може да се окаже свързан с бунтовниците? Или пък е свързан с имперските сили, които са извършили атаката? Посочи предпазливо Мара. Императорът беше мъдър и добър човек, но имаше странната склонност понякога да вижда бунтовници и бунтовническа конспирация там, където в действителност нямаше такова нещо. Или пък може да е имало пирати или крадци, които са използвали предимството на хаоса около атаките, за да грабят и да избягат. Интересното е, че Главсток явно е купил нещата от аукцион, което означава, че и той, и търговецът са искали да легитимират сделката. Ти каза, че откраднатите неща са 10, каза императорът. Обаче само 6 са намерени в сейфа на Главсток. Да, потвърди Мара. И всичките 6, както изглежда, са купени по едно и също време преди около 18 месеца. Къде са другите 4? Доколкото знам, още липсват, каза Мара. Това е един от въпросите, на който бих искала да открия отговора. Другият е защо първоначалният собственик изведнъж е решил, че има нужда от такава огромна финансова инжекция преди около година и половина. Императорът притихна за около минута и Мара почувства тръпка на задоволство.
частни трансфери на ценни обекти се случваха непрекъснато из империята, по най-различни легални или на границата на законното причини. Подобен въпрос, зададен от много от другите съветници на императора, по-скоро би бил отхвърлен като неуместен. Но Мара бе ръката на императора, вербувана и тренирана лично от него, и той се доверяваше на нейните инстинкти. Загубата на звездата на смъртта бе огромен шок даже и за най-твърдите ми привърженици, каза той накрая. Някои може би се колебаят дали моята империя в крайна сметка ще е победител в този конфликт с бунтовническия съюз. Разбира се, че ще е. Отвърна Мара автоматично. Императорът ти отправи нова, тънка усмивка. Естествено, съгласи се той. Но не всеки вижда нещата толкова ясно, както ти аз. Ако Главсток не е свързан с бунтовниците, то тогава може би някой от нашите по-богати граждани е решил да играе и за двете страни. Кажи ми какво е текущото бунтовническо присъствие в сектор Шелша. Не знам за сега, отговори Мара. Планирах да отида в Шелконва и да поискам в офиса на губернатор Чорд да съставят рапорт. Не дай, каза императорът и краищата на устните му се изкривиха надолу в знак на презрение. Баршнис Чорд е компетентен администратор, обаче има твърде много връзки с богатите и силните в своя сектор. Той може да изтърве новината за твоето разследване точно пред хората, които търсиш. Не, вместо това използвай личната ми библиотека за твоите издирвания. Мара склони глава. Благодаря, господарю. Императорът протегна ръка към нея. Върви. Мара пристъпи напред, пое протегнатата ръка и почувства как в нея се влива нова вълна от топлина и сила, след това пристъпи отново назад. Още нещо, господарю, каза тя. Когато арестувате Мовглавсток и администрацията му, бих желала да помоля един от членовете на екипа му, генерал Дариан, да бъде освободен от мъчения. Императорът я погледна замислено. Вярваш, че той не е замесен в бунта на Главсток? Уверена съм, каза Мара. Той също е честен и почтен човек. Не бих искала империята да се лиши от службата му. Устните на императора сякаш се стегнаха при споменаването на думата почтен. Но той просто кимна. Както желаеш, дете мое. Аз незабавно ще изтегля генерал Дариан на позиция тук, в имперския център, където той ще остане незасегнат от непосредственото унищожение на Главсток. Благодаря, каза Мара, след което се завъртя, прекоси пространството на тронната зала, премина по край застиналите имперски гардове в червени мантии и се качи на турболифта. Императорската библиотека бе много обширно и много секретно място, използвано само от няколко от най-големите му фаворити и само с негово изрично разрешение. Обикновено имаше няколко служители под ръка, които да помагат, обаче докато Мара вървеше между високите стелажи с дайта карти към терминалите в центъра, тя беше поразена от необикновената тишина. Очевидно всички служители изведнъж бяха почувствали нужда да бъдат някъде другаде. След като зави по край последния стелаж, тя откри причината за тяхното отсъствие. Пред една от трите компютърни станции бе седнал сам Дарт Вейдър. Лорд Вейдър, каза тя учтиво, докато минаваше край него, а очите й механично пробягаха през екрана пред него. Неговата рука се повдигна леко, достатъчно да попречи на погледа й. Рука на императора, поздрави той в отговор с глас, по-дълбок, по-твърд и по-мрачен от обикновено. Какво желаете? Имам позволение да направя някои разследвания, каза Мара, продължи да върви по край него и седна на една от останалите станции. Но даже и след като включи конзолата и започна да набира данните за търсене, тя можеше да почувства как неговото внимание преминава от разследванията към самата нея. Вейдър беше винаги достатъчно учтив, но даже и без нейния афинитет към силата й бе достатъчно ясно, че той не я харесва. Тя никога не бе успяла да разбере защо. Без съмнение техните цели бяха еднакви, да служат на императора и неговия нов ред. Може би той смяташе, че нейното обучение отнема твърде много от императорското време и внимание или може би я подозираше, че тя се опитва да заеме мястото му в очите на великия човек. И двата варианта бяха нелепи, разбира се. Мара си имаше нейна работа, Вейдър, негова, и нямаше никакъв смисъл да се опитва да отгадне мъдростта на императора по начина, по който използваше всеки един от тях. Но тя все още не бе намерила начин да убеди Вейдър в това. Търсите информация за бунтовниците. Попита Вейдър. Не правим ли и двамата същото? Каза Мара сухо. По-точно, аз се интересувам от тези в сектор Шелша. Случайно да знаете нещо за тях? Няма известни или предполагаеми бунтовнически бази в този сектор, избоботи мрачният лорд. Единственият голям шпионски пост бе атакуван и унищожен преди няколко дни. Аз подозирам, че през сектора сигурно минават някои важни снабдителни канали, но това предстои да бъде проверено. Някои важни привърженици. Усещането за студ около него стана по-дълбоко.
Те имат привърженици навсякъде, отговори той. Както и такива, които замислят да свалят началниците си. Мара почувства неприятна тръпка. Лорд Вейдър, бъдете уверен, че нямам никакво намерение. Приятен ден, ръка на императора, прекъсна я Вейдър. Обгърнат с вихрушка от черно на метало, той стана, изключи конзолата, завъртя се и се отправи навън. Благодаря за съдействието, лорд Вейдър, извика Мара след него. Вейдър не отговори. Чувството за студенина избледня, след като той се отдалечи. Плъзгащата се врата се отвори при неговия жест и той излезе от библиотеката. Мара пое дълбоко дъх и го изпусна в уморена въздишка. За какво се безпокои той все пак? Лоялността бе в края на краищата едно от най-великите качества на императора, лоялност към всички, които са лоялни към него. Как можеше Вейдър въобще да си помисли, че неговият господар ще го пренебрегне заради някой друг? Особено заради някой толкова млад и неопитен, колкото Мара. Тя тръсна глава и се съсредоточи отново върху конзолата, принуждавайки ума си да се върне към работата. Така, бунтовниците имаха снабдителни канали в сектор Шелша. Добре беше да го знае. Тя довърши заявката за търсене на основните данни за бунтовниците, след това добави търсене на големи и малки трасета, космодроми извън главните маршрути, както и центровете на контрабанда и други криминални дейности. Компютърът започна работа, а Мара се отпусна назад да чака. И докато отпускаше уморените си рамене, погледът ѝ се плъзна към конзолата на Вейдър. Тъмният лорд не беше никога особено любезен, но докато си мислеше за кратката им среща и се струваше, че сега бе още по-рязък, отколкото обикновено. Може би трябва да разбере защо. Тя погледна към изхода, стана и отиде до конзолата и за кратко си помисли какво би направил Вейдър, ако я засече, че го прави. Но това бе твърде добра възможност, за да я пропусне. Тя приседна и включи машината. Имаше един трик, който сигурно тъмният лорд не се бе сетил да блокира. Не се бе сетил. Тя въведе необходимия код и извади последния файл, който бе отворен от този терминал. Това бе програма за търсене. Много усъвършенствана, която делово бе проучвала записите на персонала на стотици звездни системи, докато Вейдър не бе прекъснал работата и я бе изключил. И не само записите на персонала, но и отчетите за движението и наблюдението, финансовите профили, разрешителните за пътуване и всички други средства, с които империята разполагаше за намиране или проследяване на всеки от своите граждани. Тя скролна до началото, за да намери списъка с имена за издирване. Ако Вейдър опитваше отново да проследи връзките на принц Шизър с черното слънце звезда, императорът щеше да му бъде много ядосен. Обаче за нейна изненада имаше само едно име в списъка. Звезда криминална организация, предвождана от ренегата принц Ксизор, от времето на Галактическата гражданска война, Бъпрев, Люк Скайуокър. Мара се намръщи, ровейки в паметта си. Чувала ли бе някога по-рано това име? Сигурно не. Но тя бе само на 18 и отскоро в императорския двор. Междувременно тя си имаше нейна работа за вършене. Записа си името за по-нататъчна справка, изключи конзолата и се върна към своето разследване. За пълна липса на изненада на Хан, мястото на срещата бе също като останалите малки скривалища, които генерал Рийкан бе разпръснал из империята. То беше тихо, разумно изолирано и с извинение, най-далечното подобие на военна база, което някога бе виждал. Обаче имаше едно компенсиращо качество. Лея бе там. Хан, поздрави го тя с нейната обичайна официална усмивка, докато той слизаше по рампата на Сокола. Изглежда сте били на косъм. Всъщност не, увери я той, като се усмихна в отговор. Хладната учтивост на усмивката и не го заблуди и за момент, разбира се. Всички други се измъкнаха, нали? Повечето, каза тя, като леко се намръщи. Чиф Кайри още не се е появил. Хан погледна през рамо към Люк и Чубака, които помагаха на техниците да изкарат оборудването си от складовете на Сокола. Искаш ли аз и Чуи да ги потърсим? Опасявам се, че проблемът е друг, каза тя с огорчение. Ние имаме някои затруднения с цялата им организация. Аха, политика, кимна Хан, в такъв случай по-добре да ме държиш на страна. И аз мисля така, каза Лея. Обаче Мон Мотма иска да ни види всички, теб, Люк и мен, в командния център. Кой? Мон Мотма, търпеливо повтори Лея. Главният командир на Съюза. О, каза Хан, когато името най-после изплува в ума му. Тя. Да, тя, отговори Лея. Тя има работа за нас. Хан потисна гримасата си. Хайде пак, всеки приемаше, че те с Чубака са официално на борда на този продупчен кораб. Чудесно, каза той. Ние ще идем при нея, щом приключим. Лея леко повдигна вежди и за момент той си помисли, че тя ще му припомни мястото му. Но може би тя се сети на време, че той всъщност нямаше такова.
Ще се видим там, каза тя и се отдалечи. Неприятности, попита Люк зад гърба му. Хан се обърна да види хлапето, идващо към него. Не повече от обикновено, каза той. Защо? Лея изглеждаше обезпокоена. Нейно кралско височество е винаги обезпокоена, изгъргори Хан, раздразнен от себе си. Откакто бяха измъкнали принцесата от звездата на смъртта, Люк се мотаеше около нея, а следявин той предполагаше, че те имат дълбока духовна връзка, както можеше да усети от нейните настроения и чувства. Или пък това бе част от целия рицарско-джедайски ритник, който бе получил. Понякога бе трудно за Хан да прецени кое в личността на Люк бе най-дразнещо. Все пак като цяло момчето си беше свястно. Доста повече от много хора, с които Хан си бе имал работа през годините. Тя има много отговорности, напомни му Люк тихичко. А Йолдерон не беше кой знае колко отдавна. Хан се намръщи. Хлапето бе право, разбира се. Лея бе твърде заета, за да реагира много ентусиазирано, но от случилото се наяви имаше повече от достатъчно време скръпта и ужасът от разрушението на света да започнат да отминават. Ако ставаше въпрос за това, Люк също бе претърпял няколко тежки удара наскоро. Първо загубата на Лейля му и Чичо му, после бе видял как старият Кеноби бе убит пред очите му. Най-малкото, което Хан можеше да направи, беше да ги накара да се поотпуснат малко. И двамата. Да, знам, каза той. Между другото, нашата велика главнокомандваща ни иска в командния център, когато имаме време. Чудесно, каза Люк и видимо грейна пред перспективата за нова задача. Да вървим. Чуй може да направлява останалата част от разтоварването. Скачай, щом ти заповядат. Припомни си Хан старата военна поговорка. Питай отворена двойна ъглова скоба колко високо. Затворена двойна ъглова скоба по пътя нагоре каквито и възражения да имаше Хан относно бунтовниците, Люк бе скочил при тях с двата крака. Бе скочил, бе по пътя нагоре и въобще не се вълнуваше да попита колко високо. Накарай ги да се поотпуснат, припомни си Хан. Много да се отпуснат. Добре, каза той. Да видим какво иска нейно високо височество. Мон Мотма бе величествена жена с къса, кестенява коса и сини очи с блед зеленикав оттенък. Тя носеше обикновена бяла мантия, украсена единствено с някакъв медальон около врата. Седеше начело на масата, вдясно от нея седеше генерал Рийкан, вляво – Лея. Тя беше точно това, което Люк бе очаквал да види начело на бунтовническия съюз, сърдечна, силна и целенасочена. Благодаря за отделеното време, капитан Соло, мастър Скайуокър, каза тя, кимвайки сериозно към всеки. И двамата служихте на бунта смело и цялата галактика има огромен дълг към вас. Сега съм дошла за да ви помоля да ни окажете нова услуга. Люк погледна Хан и забеляза предупредителния блясък в очите му и леката извивка на устните му. Ще се радваме. Започна той. Слушаме ви, прекъсна го Хан. Люк потръпна. Но Мон Мотма или не забеляза грубостта, или реши да я игнорира. Както знаете, бунтовническият съюз се състои от много групи, които по-рано водеха собствена борба срещу тиранията на император Палпатин, каза тя. Чак когато ние започнахме да обединяваме и координираме нашите усилия. Знаем историята, отново се намеси Хан. Каква е мисията? Зад Мон Мотма Лея се размърда в стола си и погледна сърдито Хан с мълчаливо предупреждение. Но отново, даже и да бе раздразнена или засегната, Мон Мотма не го показа. Една от нашите групи от Рипъблък Редукс звезда се предвожда от един адарианец, Иеручи в Кайри, каза по-възрастната жена. Той има предложение, което смята, че ще даде силен тласък на бунтовниците. Звезда най-малката от трите групи, член на бунтовническия съюз в сектор Шелша, Бъпрев. Това е добре, каза Хан. Какъв е проблемът? Проблемът е, отговори Мон Мотма, че лидерите на две от другите групи от същия сектор се противопоставят твърдо на проекта, щом че в Кайри го подкрепя. Колко твърдо? Попита Хан. Мон Мотма присви устни. Те заплашват, че ще се оттеглят, ако се приеме планът на Чиф Кайри. А струва ли си да се задържат? Попита Хан. Люк го погледна невярващо. Що за въпрос е това? Напълно нормален, отговори Хан с леко отбранителен тон. Аз мислех, че причината да оттеглим наблюдателния пост на отронена сълза беше защото съюзът няма много какво да прави в Шелша. Всъщност, Скайуокър, това е действително добър въпрос, каза Рийкан. Ние имаме затруднения да намерим реална подкрепа в сектора, частично поради културни проблеми, частично заради вътрешни конфликти като този. Ако говорим конкретно за числа, групата на Чиф Кайри е най-малката от трите, които обсъждаме, добави Лея. Адарианците имат своя строга кастова система, което означава, че Чиф Кайри може да вербува почти единствено и само хора от второ ниво, каквото е неговото собствено.
Останалата част от населението изглежда няма интерес да се бори против империята. Мислех, че всеки би трябвало да се откаже от подобни противоречия, когато се присъедини към Съюза, каза Люк. Това беше споразумението, каза Рикан, обаче адарианците са твърдоглави хора. Щом веднъж решат нещо, почти е невъзможно да си променят решението, той премести поглед към Лея. Освен ако алтернативната идея не идва от по-висше ниво. Затова и ще изпратим принцеса Лея да опита да посредничи. Струва ми се, че не знаете много за предложението на Чиф Кайри, попита Люк. Всъщност нямаме представа за какво става въпрос, отвърна Рикан. Той отказва да го обсъжда по холонета, даже и през криптиран канал. Единственият начин да разберем е да отидете до сектор Шелша и да говорите с него. Около секунда бе нужна на Люк, за да забележи местоимението. Хан, както обикновено го засече веднага. Ние да отидем. Попита натъртено. Да, отговори Рикан, гледайки го в очите. Бих искал вие с Скайуокър да придружите принцесата. Люк усети, че пулсът му се ускорява леко. Нова мисия за бунтовниците и възможност да прекара повече време с Лея? Искаме да не привличаме внимание, доколкото е възможно, обясни Лея. Това означава без кораби и без явен персонал от Съюза. Без явен персонал от Съюза, повтори Хан. Люк се намръщи. Какво беше ял Хан тази сутрин, по дяволите? Тя просто казва, че ние нямаме официален ранг или статус тук, обясни той, опитвайки се да помогне. Това явно бе грешка. Хан го стрелна почти гневно, след това се обърна към Рикан. Къде точно трябва да отидем? Както принцесата каза, не трябва да привличаме вниманието, включително и на Чиф Кайри, отвърна генералът. Той живее в Макрин Сити, седалището на правителството на главната планета Шелкон 2, но вие ще се срещнете в една ненаселена система на няколко часа полет оттам. Не знаем дали империята следи неговото придвижване, добави Лея, но ако го прави, той би трябвало да може да се измъкне за толкова кратко без да задейства някоя аларма. Ако приемем, че ще можеш да изгладиш противоречията без да потрябва поне седмица за дискусии, каза Хан. Тя ще успее, каза Мон Мотма напълно уверено. Съгласни ли сте да я придружите? Аз да, твърдо отговори Люк, осмелявайки се да отправи лека усмивка към Лея. Наградата му бе също така незабележима усмивка в отговор. Да, предполагам, каза Хан с далеч по-неохотен тон. Кога тръгваме? Не през следващите няколко дни, отговори Рикан. Трябва първо да съберем информация относно някои детайли, свързани с Чиф Кайри и другите лидери. Как ще изглежда графикът на конференцията? Запита Хан. Лея и Рикан размениха погледи. Ще ви осведомим за графика веднага, щом го получим, отговори генералът. Благодаря, че дойдохте. И още веднъж да повторя, съюзът ви е длъжник, добави Мон Мотма. Правилно, отвърна Хан, след което стана и излезе от стаята. Люк го проследи с поглед, чудейки се какво му става. Този въпрос очевидно тормозеше всички. Какво го притеснява? Попита Рикан. Нямам представа, отговори Люк. Все е такъв, откакто тръгнахме от отронена сълза. Ще поговоря с него, предложи си услугите Лея и стана. Благодаря ви, Мон Мотма, генерал Рикан. И аз благодаря, каза спокойно Мон Мотма. Уведомете ме, ако мога да направя нещо за Соло, каза Рикан. Имаме нужда от всички свестни хора, които можем да привлечем. Наистина ли мислите, че под всичко това се крие добър човек? Сухо запита Лея. Разбира се, че има, свира мене Рикан. Все някъде. Лея достигна Хан при Сокола точно когато техниците изкарваха последните части от оборудването от отронена сълза. Хан, поздрави го тя студено. Ваше високо благородие, контрира той, накланяйки глава към нея. С усилие тя потисна жлъчта, която искаше да излезе от устата й. Защо той направи това? Добре знаеше, че тя мрази този вид сарказъм. Или може би точно за това го направи? Вместо това тя каза. Беше малко рязък днес. И непочтителен. Устните на Хан се извиха. Не мисля така, отговори той. Аз ги уважавам. Или най-малкото Рикан. Виждал съм достатъчно лоши офицери, за да мога да разпозная добрия, когато го видя. Добре, ако това не беше неуважение, то бе твърде добра имитация, каза Лея. Хан я обърна гръб и започна да чувърка нещо по оборудването на Сокола от долната страна. Просто не обичам политиците, каза той презрамо. Не става въпрос за политика, Хан, каза тя. Става въпрос за оцеляването на... Разбира се, че е за политика, прекъсна я той и се обърна отново с лице към нея. Винаги става въпрос за политика. Един бунтовнически лидер напъва да получи каквото иска, други лидери искат да му попречат да гепи всички кредити, а ти, Мон Мотма и Рикан се опитвате да ги спрете да си скубят перушината. Това не е оцеляване, принцесо, това е политика.
Това ли те тормози? Попита Лея, прекъсвайки тирадата му, не получаваш достатъчно кредити. Естествено, че получавам достатъчно кредити, отвърна той. Не помниш ли оня блестящ медал, който ми окачи на врата? Лея усети, как бузите й пламнаха. Моите извинения, капитан Соло, каза тя с повече жлъч, отколкото и се искаше. Аз просто се опитвам да те разбера. За кратка част от секундата, тя помисли, че вижда нещо почти ранимо в неговите очи. Но моментът отмина и маската на цинично безразличие се върна на мястото си. Не се мъчи, посъветва я той. Дори да го направиш, няма да повярваш. Той се обърна отново, като се преструваше, че е заед с разни части от оборудването на Сокола. Лея изчака още няколко секунди, докато стана ясно, че разговорът е приключил. Тя се завъртя и тръгна през хангара, все още с зачервени бузи. Никога в живота си не бе срещала друг мъж, на чиято сила толкова да се възхищава, докато в същото време и се искаше да го удуши с голи ръце. Люк я чакаше зад вратата на хангара. Как е? Попита той. Просто обичайното раздразнение, каза Лея с въздишка. Може би ти можеш да измъкнеш нещо от него. Люк премигна. Може би е по-добре да изчакаме да се поуспокои. По-скоро бих искала на първо място да разбера какво го е разстроило, каза Лея. Той говореше за политика, обаче знам, че това не е цялата история. Междувременно ние трябва да стигнем до сектор Шелша, каза Люк. Надявам се, че генерал Рийкан има добър резервен план за транспорт. Сигурна съм, че има, отвърна Лея. Обаче разполагаме с няколко дни. Може би ще успеем да върнем Хан при нас. Да, каза Люк със съмнение. Може би. Пета глава. От въздуха транспортният хъб Друност на обединените превозвачи изглеждаше точно както своето корпоративно лого с звездни вихри. На драмото на Марк Росларон можеше да види дозина големи транспортьори, паркирани около неговите ръбове, които заедно с няколкото по-малки площадки за кацане и обслужване формираха широк пръстен на няколко километра под тях. На 2 км на югоизток от хъба средно голям град се бе притиснал към ръба на бързо течаща река. Виждате ли транспортьорите, каза Куилър, сочейки към сградите на хъба. Всеки момент ще дойде конвой. Това е добре. Означава много хора, превозни средства и кораби да се движат наоколо. Тълпа, в която да се разтворим, потвърди Марк Рос. Точно. Какви са всички тези малки площадки за кацане около ръбовете на хъба? Попита Ларон. Частни обслужващи площадки, обясни му Куилър. Те са за хора, които искат да вземат пратки или да купуват директно от аутлет центъра на обединението. Ние не отиваме в самия хъб, нали? Попита Грейв от поста за наблюдение на щита зад Куилър. Даже не се насочваме натам, увери го Куилър. Обединението има собствени сили за сигурност и не са група, с която би искал да се забъркаш. Но тези транспортни площадки имат свои собствени търговски зони. След като веднъж кацнем, няма да има нужда да се отдалечаваме на повече от няколко стотин метра от кораба, за да намерим всичко, което ни трябва. А хората на империята? Обади се Брайт Уотър от мястото на астрогатора за Дларон. Те обязателно са наоколо. Всъщност, по-скоро не, каза Марк Рос. Обединението не обича правителствени лакеи да му се пречкат в краката и при това са достатъчно големи, та имперският център да им поотпусне края. Което е една от причините да избера тази това място като първа спирка, потвърди Куилър. Все пак може би е по-добре да подгреем лазерите, предупреди Брайт Уотър. Даже и да не видим имперски хора, разни бандити обичат да се мотаят по трансферните станции. Особено ако наоколо няма имперски хора, додаде Грейв. Добра идея, съгласи се Ларон. Защо ти и Брайт Уотър не приготвите оръдията? Веднага, каза Грейв. Той махна с ръка и двамата с Брайт Уотър излязоха от кабината. Ларон погледна назад и ги видя как заобикалят животоподдържащата система и корабния компютър от двете страни на преддверието и се вмъкват зад малки бронирани врати в оръдейните кладенци, от двете страни на носа на кораба. Тези лазери ще са гадна изненада за всеки, с когото се наложи да се стреляме, коментира Куилър, когато те се включиха в интеркома. Бях хвърлил бърз поглед по-рано и видях, че са сериозно подсилени спрямо всичко, което е стандартно за този клас кораби. Представи си, каза Ларон. Както изучаваше пръстена от площадки за кацане, докато те се снижаваха към повърхността. Куилър, какво ще кажеш да кацнем на тази средно натоварена площадка на изток от центъра? Звучи добре, отговори Куилър. Аз бих кацнал до тези два барлоза звезда в северния край. Звезда товарни кораби от среден клас с екипаж от двама души и един стрелец и до пет пасажера. Корелианско производство, Бъпрев. Как ще действаме? Попита Марк Рос. Да се пръснем наоколо с списъците за пазаруване. Не мисля, че трябва да се разделяме толкова много, каза Ларон.
По-добре Грейв и аз да отидем, докато останалите чакат тук. Ще купим продукти за няколко дни, ще ги качим на кораба, после ще идем до друг магазин да купим още малко. Така по-ударение няма да личи, че се готвим за дълго пътуване. Звучи разумно, каза Марк Рос. Предполагам, че останалата част от нас може поне да се заеме с специалните стоки. Ей, това тук е на Ипс, напомни му Ларон. Просто ми дай твоите списъци. Площадката беше грапава и износена. Пермакритът звезда беше насечен от пукнатини, хлътвания и хребети. Навигационните маркери бяха бледи или въобще липсваха. Независимо от това те кацнаха почти нежно, с много по-слабо друсане, отколкото при кацане с стандартен штурмови кораб. Или Куилър бе много по-добър пилот, отколкото Ларон смяташе, или шасито на Суонтек бе също усъвършенствено, както всичко останало на кораба. Звезда много твърд и издръжлив на горещина материал, от който се правят предимно площадки на космодруми или пък се покриват пътища, бъпрев. Оглеждайте се за неприятности, каза Ларон на останалите, докато Грейв приближаваше единия от двата ландспидера към товарния асансьор. Ти също, каза Марк Рос. Ако са подали сигнал за нас, това място ще е облепено с нашите муцуни. Надявам се да не са, каза Грейв, потупвайки спортния бластер, закачен на колана му. Или Друност беше оставен вън от информационната мрежа, или капитан Озел и Ипс все още се мъчеха да измислят как да съобщят за издирвани дезертирали штурмоваци. Ларон наблюдаваше внимателно продавачите, докато той и Грейв си пълнеха кошниците, но нямаше и най-малък намек, че са ги разпознали. Интересът към двамата странници бе нулев. Те платиха за покупките с кредитите на Ипс и излязоха навън. На запад ято въздушни спидери, току-що натоварени, отлиташе от комплекса на обединението. Върволица от товарни спидери и ландспидери проблясваха по пътя или над коравата почва от двете му страни. По край тях тромаво се промъкваха половин дозина мъже и жени в износени фермерски дрехи, които водеха две каруци, теглени от животни, натоварени с пластмасови щайги. Най-близката ферма изглежда е на 15-тина километра от тук, тихо коментира Грейв, като кимна към процесията, докато те с Ларон товареха пакетите в ландспидера. Ще е дълга разходка. Може би ще се качат на каруците, каза Ларон. Съмнявам се, отговори Грейв. Штайгите са пълни с селско-стопански съоръжения, разпознах логото на Джодер. Нискотехнологични и тежки колкото портфейл на МОВ. Не биха рискували да съсипят животните си, за да се возят и те. Ларон се намръщи, в ума му проблесна спомен за бедните, мръсни фермери на Коперлайн. За да избягам от такъв живот се присъединих към флота, промърмори той. Ще им предложиш ли да ги закараш? Предложи Грейв. Можем да сложим товара им в единия склад на Суонтек, а животните в другия. И да се появи някой ден Ипс пред вратите им, контрира Ларон. Не, те имат достатъчно неприятности и сега. Предполагам, издиша шумно Грейв. Някъде зад Ларон се чумек, свистящ звук. Намръщен, той се обърна. И инстинктивно се претърколи на земята, когато два пикиращи байка звезда профучаха на метър от главата му. Звезда по-мощно и по-опасно превозно средство от спидербайковете, бъпрев. Грейв. Извика той, докато още половин дозина последва първите два и всички се насочиха към фермерите и техните каруци. Ларон издърпа бластера си, очите и умът му автоматично преценяваха ситуацията. Двата водещи байка бяха излезли от формацията и правеха тесни обиколки около каруците, докато чакаха своите авери да се включат. Ездачите на байковете трудно можеше да се видят, но от ярките им дрехи и от бластерните оръдия, които чертаеха предупредителни кръгове върху праха около каруците, беше ясно, че са бандити. Останалите спидери по пътя се бяха разпръснали като дим от вятър, оставяйки фермерите сами. Дойдоха от този товарен кораб, извика Грейв. Ларон се обърна и видя две отворени камионетки, натоварени с грубовати хора и извънземни да се спускат по рампата на единия от двата барлоза до Суонтек. Това означаваше, че не става въпрос за група хулигани, които тероризират заради извратено удоволствие фермерите. Това бяха бандити, възнамеряващи да откраднат новото оборудване на фермерите. Ларон почувствува рязък спазъм в гърлото си. Той включи комуникатора си и извика. Куилър. На линия, гласът на Куилър бе стегнат и професионален. Искаш да те изтеглим? Искам огнева поддръжка, отговори Ларон. Смятаме да ги свалим. Последва кратка пауза. Сигурни ли сте, че го искате? Да, прекъсна ги Грейв. Ларон и аз ще поемем байковете, вие вижте какво можете да направите с кораба им. Прието, каза Куилър. Готови. Ларон върна комуникатора на колана си и насочи пистолета си към байковете. За такава дистанция това представляваше сложна стрелба, особено когато целите кръжаха около своите жертви, докато чакаха камионетките да пристигнат.
Още повече заради непознатия спортен пистолет, който бе взел от колекцията в Суонтек. Но той трябваше да се справи с това, което имаше. Той насочи цевта към най-близкия ездач и примижа. Вдигнете глави, тих глас се обади от комуникатора на колана му. Той повдигна очи, за да види. За да види Брайтуотер в пълно скаутско снаряжение да се стрелва с спидебайка си. Неговите оръдия избълваха смърт към пикиращите байкове. Ларон едва имаше време да се ококори към гледката, когато друг бързо движещ се обект привлече погледа му. Той обърна глава, за да види Марк Рос да се носи към него с ландспидера на Суонтек. Насам, извика той, като им хвърли два тъмни предмета. Ларон пусна бластера си и с протегнати ръце проследи предметите. След секунда познатият снайпер на Грейв бластец Хти 28 тупна в дясната му ръка, а в лявата се озова неговият собствен бластец Хи 11. Грейв, извика той. Грейв погледна и бързо прибра пистолета в кобура, докато Ларон му подхвърли снайпера. Той се завъртя обратно, вдигна го до рамото си и добави своя смъртоносен огън към бързите залпове от байка на Брайтуотер. Нападателите нямаха никакъв шанс. Последното нещо, което бяха очаквали толкова далеч от частната охрана на хъба, бе сериозна съпротива, а най-последното нещо, което можеха да очакват, бе съпротива от имперски штурмоваци. Брайтуотер описваше спирали около нападателите, държейки ги в смъртоносен капан, докато Грейв ги прихващаше един по един. Резервните войски от камионетките не се справяха по-добре, когато Марк Рос с ландспидера си блокира всяка възможност за бягство и той с Ларон ги заляха с бластерен огън. Камионетките бяха разрушени, техните пътници, вън от играта, а Брайтуотер и Грейв тъкмо довършваха последния спидер, когато откъм кораба на нападателите се чу ужасна експлозия. Ларон погледна натам. Целият машинен отсек на Барлоза бе изчезнал, превърнат в облак от изкрящ дим, помитайки оръдейните отделения на кораба. Лазерът от към щирборда на Суонтек вече сочеше към товарната рампа на Барлоза, отказвайки останалите вътре бандити да се присъединят към купона. Ларон взе комуникатора от колана си. Куилър, включи лазерите на автомат и запали двигателите, нареди той. Всички останали, бързо на кораба. Изчакай минута, възрази Грейв, като вдигна цевта на снайпера си нагоре. Не сме взели всички запаси все още. Карай, ще ги набавим някъде другаде, отвърна Ларон. Точно сега трябва да се изнасяме по-бързо, преди някой от обединението да е довтасал да задава кофти въпроси. Грейв се нацупи, но смирено натовари снайпера в ландспидера и скочи на пилотската седалка. Ларон изчака достатъчно, за да се увери, че Брайтуотер и Марк Рос се връщат, след което се настани до Грейв. Чисто е, обяви Куилър, хвърляйки последен поглед към екрана. Няма следа от преследвачи. Да, не мога да кажа, че не беше готино, коментира Брайтуотер. Но трябва да опитаме да избягваме такива неща в бъдеще. Съгласен, каза Грейв. Какво, в името на световете, ви прихвана вас двамата да цъфнете по този начин? О, нямам представа, отвърна Марк Рос с нотка на сарказъм. Мислехме, че бихме могли да помогнем малко. Не, не, оценяваме много помощта, увери го Грейв. Особено това, че ми дадохте бластер, с който наистина да мога да свърша работа. Имам предвид, че довтасахте в пълна екипировка. Това ми беше идеята, каза Брайтуотер. Помислих, че може да се наложи да се поразвъртим наоколо, а няма нищо по-силно от присъствието на штурмоваци, което да убеди скапаните местни и корпоративните наемници да си траят. Плюс това, че щом гръмнат бластерните залпове е добра идея човек да има по-здрава защита, добави Марк Рос. Не че разполагахме с време да се пременим така или иначе. Да, но... Всичко е наред, Грейв, каза Ларон. Ние излязохме и помогнахме на няколко фермери. Това е важното. При това няма и един човек сред милиардите извън армията, който да може да различи един штурмовак от друг, когато са в броня, напомни му Куилър. Те никога няма да научат кои сме ние. Така, какъв е новият план? Същият като стария, каза Ларон. Ще отидем някъде другаде и ще довършим зареждането с гориво и продукти. Дай една карта и да видим какъв избор имаме. Секунда, каза Марк Рос и вдигна пръст. Преди да отидем където и да е, искам да разбера как стигнахме до там, Ларон да взема всички решения. Проблем ли ти е? Попита Грейв с нотка на предизвикателство в гласа. Всъщност, да, отговори Марк Рос, доколкото знам, ние сме с еднакви чинове. Брайтуотер изсумтя. Мисля, че стандартната йерархия в случая е малко неуместна. Ние вече не сме официална бойна единица. Мислех, че се справяхме добре там, каза Грейв. Казах, че не сме официална единица, каза Брайтуотер. Какво лошо има да обсъждаме плановете си, докато постигнем консенсус? Нищо, ако приемем, че можем да стигнем до съгласие, каза Марк Рос.
За съжаление това не винаги е възможно. В превод, ти още настояваш да се скрием на Шелконва? Попита Грейв. Още смятам, че това ще е най-добрият ни ход, каза Маркрос. Между другото, той е прав, че трябва да имаме ясно определена иерархия на командване, каза Ларон. Обсъждане и споразумение са хубави неща, но в критичен момент или в битка е необходимо един да дава заповеди, а останалите да се подчиняват. Така, какво е лошото Ларон да поеме работата? Попита Грейв. Най-напред, той ни вкара в тази бъркотия, измърмори Брайтуотър. Това какво би трябвало да значи? Изръмжа Грейв. Точно каквото значи, каза Брайтуотър. Ако той не беше гръмнал Дрелфин, още щяхме да сме на борда на възмездие. За да правим какво? Извика Грейв в отговор. Да колим още цивилни, както на отронена сълза. Може всички да са били бунтовници, настоя Брайтуотър. Не знаем. Както и да е. Мисля, че току-що чух някой да казва, че някой трябва да дава заповеди, а някой друг да му се подчинява. Ако тези заповеди са за защита на империята и гражданите й, отговори Грейв. Искаш да се върнем? Попита Ларон. Спорът прекъсна. Какво имаш предвид? Попита Грейв срамжене. Сериозно казвам, отговори Ларон. Ако искаш да се върнеш, Брайтуотър. Ако всички искате да се върнете, моля, действайте. Само ме оставете някъде и вървете. Ще си мъртъв до седмица, каза Грейв с равен глас. Те ще извлекат къде си от умовете ни и ще те изправят до стената. Може би това ще е достатъчно, за да ги успокои, каза Ларон. Както Брайтуотър отбеляза, аз убих Дрелфин. Може би те ще ви позволят да се върнете по частите си. Всъщност, както каза Грейв, може би не си струва да служи човек на империята на Палпатин повече, тихо каза Куилър. Струва ми се, че вече го обсъждахме, когато всичко се срина. Окей, аз не искам да се връщам, каза Грейв категорично. Брайтуотър. Брайтуотър се начумери. Не, каза той неохотно. Даже и ако ние. Няма значение. Ние не можем и не искаме. Което ни връща обратно на въпроса за командването, каза Маркрос. И за протокола, добави той, гледайки към Брайтуотър, да напомня на всички, че Дрелфин скапа нещата, не Ларон. Може би трябва да погледнем от друга посока, предложи Куилър. Има ли някой, който иска да командва? Лично аз не виждам защо да не оставим Ларон да го прави, каза Маркрос. Поне за сега. Мислех, че ти беше против той да дава заповеди, намръщено каза Куилър. Казах, че принципно не съм съгласен, напомни му Маркрос. Не съм казал, че възразявам на практика. Аз съм виждал Ларон в много битки, каза Грейв. Той има моя глас. Аз със сигурност не искам работата, каза Куилър, поглеждайки с половин око Брайтуотър. Остана само ти, Брайтуотър. Разузнавачът се намръщи, но кимна. Всъщност има смисъл, каза той. Предполагам, че това не е доживотна длъжност. Съвсем не, увери го Ларон, в бъдеще, ако и когато някой има възражения или предложения относно това, което решаваме или правим, уведомете ме незабавно. В момента сме сами срещу целия свят и последното, което ни трябва, са тайни съмнения или негодования. Тогава е решено, каза Маркрос и стана от креслото на копилота. Отивам да проверя ландспидерите, да не би да са пострадали. Вие четиримата изберете нова планета, не ми дреме къде. Маркрос беше легнал под единия от ландспидерите, когато Ларон го повика. Как изглежда? Има няколко дръскотини, каза Маркрос, докато извиваше рамене напред-назад, за да излезе изпод спидера. Но всички изглеждат повърхностни. Между другото, може да добавиш верижа на робот-механик към него. Имаш го, каза Ларон и подаде ръка. Маркрос се надигна и я хвана и Ларон го изправи на крака. Очуден съм, че ИПС не са добавили такъв в оборудването на кораба. Ако са, не е на видно място, каза Маркрос, като неловко се мъчеше да изтрупа гърба си. Впрочем, както знаем, най-лесният начин да се открие нещо липсващо е да се купи ново. Куилър избрали търговски център. Ларон кимна. Отиваме към Ранклин. На два дни полет от тук. Там няма ли завод на Incom Corporation за Starfighter-и? Попита Маркрос намръщено. Първо римско 7 Hall Runners, доколкото си спомням. Добра памет, похвали го Ларон. Да, в покрайнините на Ранклин Сити. Куилър мисли, че такова място ще е на по-долна позиция в списъка за издирване на ИПС. При условие, че не кацнем точно до всички тези първоримско седемици, каза Маркрос. И при условие, че не планираме да се заселим там за постоянно. Той повдигна вежда. Не смятаме да се заселваме там за постоянно, нали? Не, това ще го решаваме в бъдеще, Ларон се поколеба за момент. Исках да те питам нещо. Защо, след като повдигнах въпроса за лидерството, изведнъж те подкрепих? Именно. Маркрос свира мене и отиде до един от шкафовете за оборудване до стената на товарния трюм.
Краткият отговор е, че изглежда ти имаш известни способности в тая област. Той погледна през рамо и издърпа една туба с паста от шкафа. Не си ли го забелязал? Не, наистина, Ларон поклати глава. Истинските лидери често са така, каза Марк Рос, погледна етикета на тубата, върна я обратно и избра друга. Обаче аз те наблюдавах по време на нашата кратка дискусия. Ти стоеше тихо и остави всеки да си каже мнението, даже и да изпусне малко пара. Обаче после се включи и успокои страстите, преди да са прераснали в караница. Ларон опита да си спомни. Какво всъщност бе направил? Със сигурност не бе толкова съзнателно, колкото Марк Рос си мислеше. А ти, възрази той, ти би могъл да се справиш толкова добре, колкото и аз. Марк Рос тръсна глава и се обърна към Ландспидера. Виждал съм различни лидери в действие. Обаче това, че знам как е на теория, не значи, че наистина мога да го правя. Впрочем мисля, че даже и да мога, другите няма да ме подкрепят, той се усмихна кисело. Имам чувството, че ме смятат за твърдоглав и малко арогантен. Те не те познават толкова добре, колкото аз, каза Ларон. Което е другата част на лидерството, да познаваш и да разбираш хората от командването. Както и да им имаш доверие. Устните на Марк Рос се стегнаха. Между другото, ти единствен отказа да стреляш поне съпротивляващи се цивилни. Това ти дава здрава морална основа, един от най-важните активи, които един лидер може да има. Ларон преглътна, ужасната сцена отново премина през въображението му. Останалите бихте направили същото. Може би, отговори Марк Рос, а може би не. Грейв и Брайт Уотър бяха на места, където не трябваше да вземат такова решение. За Куилър не знам. А ти? Марк Рос го погледна право в очите. Аз изпълних заповедите. За един дълъг, напрегнат момент никой не каза нищо. След това Марк Рос се обърна и коленичи до Ландспидера. Може да споменеш на Брайт Уотър, че байкът му също има няколко дръскотини, каза той, отвори тубата и започна да нанася пастата върху дръскотините. Добре, каза Ларон, опитвайки да запази спокоен тон. Подчиних се на заповедите. Ще му кажа. Небето се превърна в прекрасен тъмен свод, поръсен с звезди, а животните, теглещи тежките каруци, пухтяха морно от напрежение, когато човекът, който се наричаше Портер, и неговият екип най-сетне стигнаха до ръба на гората и мястото на срещата. Кейсмънт, повика тихо Портер, като ръката му се плъзна по грубата фермерска роба и хвана дръжката на бластера. Тук, очакваният глас отвърна. На звездната светлина той видя дългореста фигура да се отделя от стеблото на едно от дърветата. Зад него, като по-дълбока сянка сред дърветата, се виждаше корпусът на познатия суроняански тежък товарен кораб. Закъсня. Какво си правил? Спря да хванеш няколко маслени боболечки? С лека въздишка на облегчение Портер пусна бластера и измъкна ръката си. С работа като тази винаги съществуваше шанс да те разкрият, даже и в самия край. Но паролата маслени боболечки означаваше, че всичко е наред. Тази шашма с смяната на етикетите означаваше, че щайгите не бяха там, където трябваше да бъдат, обясни той, като пристъпи към другия мъж. Още сенчести фигури се бяха появили от гората, някои от които теглеха антигравитационни подемници след себе си. Отне им време да ги намерим. Надявам се, не са се чудили много защо са на грешно място, каза Кейсмънт. Не, по-скоро бяха раздразнени, че заради нечия некомпетентност нещата са сложени на грешен стелаж, увери го Портер. Както и да е, аз имах легенда в случай, че решат да погледнат вътре. Обзалагам се. Сериозно, настоя Портер. Щях да им кажа, че земята тук е много камениста, така че тежките бластери са официално класифицирани като земеделско оборудване. Кейсмънт се подсмихна. Това би бил разговор, който си струва да се чуе. Като говорим за неща, които си струва да се видят, пропусна да наблюдаваш нещо странно, каза Портер, ровейки в джоба си, докато хората на Кейсмънт започнаха да стоварват стоката на подемниците. Да си виждал някога нещо подобно. Той показа пагон, който бе откъснал от ризата на един от убитите ездачи на пикиращ спидер. Кейсмънт извади малка светеща пръчка и за известно време разглеждаше пагона. Никога досега, каза накрая. Но този усукан храст от тръни в основата изглежда като емблемата на пиратския клан Кървавите рани. Това си помислих и аз, съгласи се Портер. Само че това беше банда с спидери, които се появиха от един стар товарен кораб на Барлос. Може би те са свързани с Кървавите рани, каза Кейсмънт, като потри челюстта си. Може би пиратите са използвали пистата от хът си и опитват да разширят зоната си на действие. Което е достатъчно притеснително само по себе си, каза Портер. По-притеснителен е фактът обаче, че те игнорираха всички останали наоколо и нападнаха директно нас, както и че те вече знаеха,
че караме по-интересни неща от фермерско оборудване. Гадост, изръмжа Кейсмънт. Сякаш нямаме достатъчно ядове с пиратите. Особено когато имперците здраво ги игнорират. А може би не, каза Портер. Нападателите бяха избити от няколко штурмоваци. Той не можа да види точно изражението на Кейсмънт на звездната светлина, но рязкото вцепенение на другия бе почти осезателно. Какво? Добре чу, каза Портер. Един скаут с спидербайк и един штурмовак с ланд спидер изскочиха от някакъв стар товарен кораб. Не можах да разпозная производството. С тях имаше и двама цивилни, които вече бяха на земята и поне един, който осигуряваше поддръжка от кораба. Цивилни. Повтори Кейсмънт замислено. Без флотски или армейски униформи. 100% цивилни, потвърди Портер. Не знам дали не са от ИПС или пък някаква специална част от командоси. Тогава защо са ви оставили да заминете? Кейсмънт внезапно погледна към небето. Освен ако не е капан. Ако беше, щеше да е штракнал досега. Не, мисля, че те нямаха и най-слаба идея кои сме ние и какво представляваме. Мисля, че целта им бяха пиратите, каза Портер намръщено. Бих искал да знам какво значи това. Нищо добро за нас, това е сигурно, каза Кейсмънт и прибра пиратския пагон в джоба си. Ще изпратя доклад до Таргетър. Тя знае подходящи хора да разровят случая. Става, каза Портер и посочи към сенките. Междувременно имаме стока да товарим. И изведнъж тази дупка вече не изглежда толкова уютна, Кейсмънт се съгласи мрачно. Да действаме.